Окей, наживо сме. Добре дошли на нашите зрители и слушатели на 5678 подкаст. Аз съм вашият хост Денис Илиев и до мен за този епизод ни гостува Мария Са. Здрасти! Здравей, здравей! Сега, за всички, които не те познавате, не че мен са ме научили все още, но представи ни се. Ами, какво да кажа за себе си? Танцувам от 10 години в Юмов. Занимавам се с всички стилове, като обаче най-любими са ми Walking и Волк, с които се занимавам от 6 години. И така, и обичам да танцувам. Добре, казваш, танцуваш от 10 години сега. Какво прави като малка? Какво прави като беше на 7? Какво прави? Какви неща те влечаха и как стигна до танците? Като бях на 7, правих бели предимно. Така че. От четурите деца? Да, доста бях така по-буйна. Моите родители много се радват за което. Но пък по-късно, точно това беше една от причините да ме запишат на айкидо. И всъщност от трети клас до сега продължавам да се занимавам с айкидо. В момента съм трети дан, преподавам и на деца. И това е също част от моето ежедневие. Много неща съм попила от японската култура, защото японците са така много съвестни хора. И се опитвам да го прилагам в ежедневието си. Добре, аз определено не разбирам много от бойни изкуства и така нататък. Сега казваш трети дан. Дановете са свързани с колани, мисля, че в бойните спортове. То даже не знам спорт ли, изкуство ли е, как се води айкидото. Бойно изкуство. И трети дан, общо взето, означава доста напреднал, така да те разбирам. Ами, да, може да се каже. Винаги има какво да се учи. Най-високата степен, която е в целия свят, е девети дан. Десети дан е бил основателя на айкидо, Морихей Уешиба. Нали, казвам го на шега, по принцип той не е имал дан изобщо, защото нали, той е първия. В България има и пети, и шести данове. Нали, учиме в различни школи, по различни начини, понеже има няколко направления в айкидо. Аз се занимавам с традиционно айкидо, дакимусо айкидо, България. И съм в спортен клуб Чола. Като да, изкуство е. Дан е все едно следващата степен за черен пояс. Първи дан или шодан означава черен пояс. И оттам нагоре, вместо да сменяш коланите, просто сменяш дипломите, нали, пак се явяваш на изпит. Като бакалавър, магистър, докторатура, горе-долу първа степен. Да, по принцип, нали, не би ги нарекла точно така, но да, продължаваш напред да се учиш, като в един момент обаче, след четвърти дан, дановете се взимат по заслуги за това какво си направил в България, например, за айкидо. Да, точно така. Причината да те разпитвам за айкидо в самото начало на нашия подкаст за танци е такава, че реално Юмов е една от школите, които смея да твърдят, занимават доста сериозно с танци на територията на България. Не е такава любителска история. И сега тук е интересното. Как съчетаваш две неща, с които се занимаваш, нали, и с двете доста сериозно, как ти стига време, много танцори като цяло си казват, нали, аз едвам съчетавам, да речем, танци, училище, нямам личен живот заради танците и така нататък, нали, за това ще говорим по-нататък за личен живот, но нямаше ли някакъв момент, в който супер много почна да страдат други аспекти от живота ти или не си имала такъв конфликт между двете? Ами, трудно е, в момента е още по-трудно, при положение, че, нали, си имаме дъщеричка. Защото всъщност тя в момента наистина ми отнема много голяма част от времето, за което аз много се радвам, но просто все по-трудно почва да става. Нали? И всеки път си казвам, това е трудно и няма да се справя тая година, обаче всъщност се справям и сега като се върна, нали, във времето назад и си казвам, боже, колко лесно ми е било, аз съм и сега, леле, какво ще правя утре, нали? Така че. Абсолютно. Те, учениците до ден днешен, нали, си, аз утре имам класно до, нали, по-български и така нататък се ги слушам, примерно в залите си, казвам, вие сте толкова късметли и големи в момента, че не може да си представите. И хубаво, сега тръгнала си с айкидо в трети клас.
А, била си така свръхенергично дете, ако те разбрах правилно, нали, с доста вели. Точно така. И в един момент твое ли беше решението да тръгнеш на танци или родителите бяха такива, бе, дай да видим къде може да си изразходва енергията, защото нещо мъчим се, така не може да се справим хубаво. Ами, по мое желание беше, то естествено беше продиктовано от Мартин Асев, защото той ми е съпруг, както всички знаете, и всъщност ние се запознахме покрай брат ми, който също се занимава с айкидо. Те са учили в една гимназия заедно и са дълги, така, дългогодишни приятели. И той ни запозна и аз започнах да ходя на танци, нали, съответно, след като си станахме гаджета. Значи тук да вметнем. Много е важно хронологически да се разрезне. Значи вие първо, нали, така сте имали химията помежду си, и той да. В един момент е имал школа или, нали, е формирал такава и ти е казал, аз се надявам, между другото, да съвсем скоро да имаме възможност да разговарям и с него, нали, да го разпитам за неговите гледни точки, но просто той така те дръпна малко. Ела, тук правим някакви готини неща. Нали? Ами... Не, всъщност не ме е дръпнал. Той тогава си създаваше, нали, той танцувал много години преди това, но тогава създаваше Юмалов като цяло. И брат ми беше първият човек, който танцува в Юмалов. Окей, един от първите танцори, съответно. Ми първия в залата, първия в залата. И много искаше да го подкрепи в това начинание. И въпреки, че и на него не му стигаше времето за всичко, понеже той пък в момента е четвърти дан. Той вече се занимава много по-професионално от мене, нали, аз водя само деца, докато той води деца, тинейджери, големи, като цяло айкидо му е целият живот, нали, много така е задълбал в това нещо. И той много го подкрепи тогава, нали, като започна да, нали, говориха си с моите родители и така нататък. И той беше първи ученик. И аз викам, бе, що пък да не дойда, искам да видя какво е. И много ме кефеше атмосферата. Първо, нали, защото сме си заедно. Второ, защото ми беше много забавно. Все пак в айкидото има много така стриктни правила и не можеш да се шегуваш по време на часовете, не можеш да си правиш какво си искаш. Нали? Докато тук е свързано изключително и само единствено с забавление. Нали? Особено първите пъти, когато започнеш да танцуваш, на тебе ти е хобби и ти е приятно това, което правиш. Нали, вече по-натам започваш да дълбаеш и да се занимаваш по-сериозно. Но много ми хареса и реших да продължа. И така до днес. А на колко години беше, когато за пръв път влезе в залата? На 18. Добре, и сега на 18 години на теб точно ти предстоят едни матури и такива неща, завършване, да. Абитуриентски бал и така. Брат ти съответно също се занимава с айкидо и с танци. Нямаше ли някакъв момент, в който родителите малко се пробаха така, бе, къде сега на 18 годините първо ще ставаш танцор? Дай и да гледам образование, примерно право, нали, запиши или нещо такова. Имаше ли такава дискусия или? Не, моите родители са много подкрепящи и в смисъл те ни насочиха към айкидото още когато бяхме като деца и казаха, деца, правете това, което обичате и не се давайте, нали, на обществото, защото те цял живот са работили неща, които не харесват и за тях това е нещо много тежко и гадно. И така, и всъщност те много ни подкрепиха и когато разбраха, нали, че аз се занимавам с танци, бяха супер така щастливи, им беше много интересно това, което правим, винаги са ни подкрепили, идвали са да ни гледат, нали, как се справяме и така нататък. И така, не е имало изобщо никакви такива... Мога да се уча на родители, да кажа, че съм се учила наистина на родители. Това е чудесно, както, нали, не е никаква тайна, че не всички танцори в България имат, не само в България, сме да твърде и в световен мащаб, че не са толкова късметли от гледна точка, че понякога именно родителите ги ограничават, да. Малко повече, когато става въпрос за наказания, първото нещо, което, нали, се ограничава е танците, ако имаш по-слаба оценка в училище или нещо, ако не слушаш. Което, нали, е хубаво в този случай, че не е било така, но сега искам много да те разпитвам. Когато си на 18 години и влизаш в залата, минава някакъв момент и решаваш малко или много, окей, това реално ми харесва, искам да задобрявам. Не се ли чувстваше много изостанала в началото, имайки в предвид, че все пак има хора, които, нали, танцуват от малки деца, да речем до 18 те имат, например, 10 години опит с танците до този момент и ти изведнъж влизаш там и трябва по един или друг начин да се конкурираш с тях. Нямаше ли такива моменти, в които беше обезкуражена или никога не е било притеснение за теб?
Ние в началото, като започнахме, всъщност всички бяхме нови. Тоест, нямаше така по-напреднали, защото тя групата... Аз бях една от първите, които започна да танцува при Марто и реално не е имало така напреднала група тогава, както примерно сега има Крил и тези, които започват, всъщност им е в пъти по-трудно, нали, да станат част от Крилто, защото ние също напредваме заедно мерило, с тях. Има някакво мерило, има някаква летва, има ниво, което трябва да се покрие преди това. Да, и ние също се развиваме едновременно с тях и всъщност се получава една постоянна гоненица, нали, въпреки че те са супер упорити, което е много хубаво, нали, много се стараят. Но със сигурност, ако съм танцувала като дете, съм щяла да бъда в пъти по-добра от това, което съм в момента. Айкидото ми е помогнало доста с двигателната култура и съм много благодарна, нали, за което. Обаче е доста различно. В смисъл такъв, в танците имаш нужда от една пластика, която в айкидото не се търси. Примерно тайкондото всъщност доста разтягат и правят и шпагати и така именно, нататък. Да. Докато в айкидото не е така. В смисъл при нас има други принципи, нали, които се следват и по-скоро грубата сила, нали, в смисъл това да си, не грубата сила, това да си силен е по-търсещо. Нали, правили сме много лицеви опори, клякания, коремни преси, всякакви физически натоварвания. Тоест аз бих казала, че съм че ми е, как да кажа, било ми е по-лесно в по-силовите движения в танците, отколкото в по-ефирните. Нали? Тоест, всякакви такива мъжки стойки и чудеса са ми били много по-лесни, отколкото по-женствените. Добре, и стига да те разбирам правилно, YouMove първоначално е бил един такъв много хубав степ-ъп сценарий. Дори събират се едни млади хора, нали, около 18 годишни, да речем, и влизате в залата и тръгвате да танцувате. В някакъв момент все пак е имало най-вероятно, окей, ние го правим за кеф, харесва ни. Хайде сега да видим къде се намираме в България с това нещо. В смисъл, как решихте да се развивате на следваща стъпка, да търсите някакви професионални изяви, да се състезавате, екипно решение ли беше, имаше ли трудности от началото, естествено ли дойде? Смисъл за състезаването и за участията, това се случва, когато хората те харесат и те одобрят и те поканят това да се случи. Тоест, то не е било търсен ефект, а се е получило като следствие от начина, по който ние сме танцували. И съответно, ние пък не сме и отказали. Смисъл такъв, че всяко едно участие е опит, трупаш, нали, развиваш се по този начин, така че защо пък не? А това вече за обучаването в чужбина си е търсен ефект от нас, като Марто така в началото, всъщност една година, мисля, че само беше сам с A-Style, бяха двамата. Александра. Да, Александра. Бяха на SDK и много така приятно се върнаха оттам, разказваха ни как са учили при най-добрите преподаватели, колко е било интересно. Имаш ли представа, извиня, коя година е било това? Ако се замислиш. Ще те излъжа. В смисъл, наистина, сигурно Марто знае, може би ще трябва да го попиташ. Ще го питаме, няма да, никакъв проблем. Защото наистина не се сещам, но сигурно се било съвсем в началото, защото аз си спомням, че първия път, когато аз стоях на SDK, бях много зле. В смисъл такъв, че наистина гледала съм си ключата, просто... Огромна разлика, нали, има между това как съм танцувала тогава и сега. Не, че сега съм много добре, просто, нали, в смисъл наистина има, нали, има развитие това нещо и е определено всичките ни кемпове, които сме посетили, са ни помогнали изключително много за това развитие. И пак трябва така да се върнем. Ти стигаш в един момент, в който си казваш, окей, ще ходим на денс кемпове в чужбина. Само ако случайно има някой, който не знае, SDK е един от големите танцови лагери, който се провежда на територията на Чехия. В продължение на може би вече 15 години, може би повече. Той е летен лагер на открито. Мисля, че всички издания са били поне. И е голям кеф. Ти просто да допълня, моя първи лагер също беше SDK. Стига да не се бъркам, може би и там се запознахме с вас, но това не съм сигурен. Годината беше 2013, когато аз за първ път отидох и мисля, че подобно на много други танцори, или поне така ми се иска да вярвам, и аз бях свръх зле. Отидох там и съм, нали, какво се случва тук, но стана много приятно и много неочаквано, честно казано, да видя други българи. Изобщо не знаех, че има хора в България, които мислят по този начин, окей, хайде да
да ходим да видим, нали, да се учим от хора, които са по-доказани от нас, по-добри от нас, да създаваме контакти и така нататък. И, mm-hmm. и си спомням много добре как, когато ви гледах там, това е било 2013 година, нали, аз съм бил на, нямам идея, 16-17 години, нещо и такова, и гледам отстрани и гледах едно много такова попиване на класовете. Имах чувство, че наистина сте като на някаква лекция, дето утре ви е изход от ниво, така ми изглеждаше и си казвам, бе, тези хора, що толкова сериозно, имат си класовете неща, викам си, гади. И нали, в един момент след това засичаме в България, където да. Иде, и си казвам, ясно. Окей, okay, ето защо. Защото те просто си имат такава цел. И да. Беше много окуражащо за мен тогава да видя, че има други българи, които мислят по този да. Начин, нали, и гледат да раздават, нали, да надграждат това, което вече е имало като ниво в България. Но сега пак да тръгнем от там. Ти си, да речем, на 20 години. Казваш си, сега отивам на кемп в чужбина. Mm-hmm. Масово младежите, дори към ден днешен, които са около тези години, които се занимават с станциите, първа почват да имат други проблеми. Тоест, почват да, нали, влизат в университет. Повечето от тях, доста от тях трябва да се издържат с някаква работа странично от танците, за да могат да припечелват mm-hmm. пари, за да си плащат да танцуват и така нататък, защото много малка част имат, дори не искам да го нарека късмета, но по-скоро изобщо шанса да изкарват прехраната си от танци, особено около тези да. Години. Нали? Може от време на време да имаш някакво платено участие или друг тип ангажимент, който да ти донесе някакви средства, но те горе-долу никога не са достатъчни, да. За да можеш да разчиташ само на това. И пак да се върнем. Добре, ти си казваш, искам да отивам навън. Как ставаш сега? Родителите ти много те подкрепяха? Сама ли си събираш парите? Защото ти балансираш и айкидо през цялото това време. То ли е много доходоносно? Нямам идея да се ориентираме ли всички танцори сега към бойни изкуства? Как да се случат нещата? Със сигурност айкидото ми е помагало за това да си изкарвам джобните, защото от 10-ти клас започнах да преподавам. И, нали, става въпрос, естествено, в началото постепенно и полека на по-начинаещи и така нататък, но успявах да си изкарам парички, така че да имам джобни. Тоест, нашите не ми даваха постоянно пари за нещо. И единственото, за което са ми давали пари, е да ходя да се уча. И за тях това не са загубени пари. Това е шанс аз да видя първо свят, защото за тях детето да се изпратят в чужбина е супер преживяване, нали? И от друга страна, аз не ги искам, за да отивам да разглеждам забележителности, аз ги искам от гледна точка на това да се науча на нещо, което за тях е най-ценното. Детето им да каже, мамо, тате, слушайте, аз искам да знам и да мога. Така че те ми помагаха. Да, определено са ни помагали, вече не ни помагат, сега се случва обратното, но това е разбираемия, нали, и това е страхотно, че начин. Вие сте в положението да може да връщате това нещо. Да, успяваме да си помагаме взаимно всъщност. Но да, радвам се наистина, че те тогава са ни помагали, че е могло изобщо да отидем в чужбина да се учим и че продължаваме да го правим в тези обстоятелства. Но да. Аз трябва да извинявай. Трябва да продължавам да настоявам, защото тук имаме една общо взето тема, която е безкрайна, нали, образованието срещу, нали, изкуството. А ти ме питаш, да, всъщност ти ме питаш как съм ги съчетавала. Ами, учех, много учех и ходех на танци и на айкидо. И това беше. И нищо друго не правих. В смисъл, наистина. Ама чакай сега, как нищо друго, ти вече си била, имала си гадже в този момент. Ами то гаджето с мене на танци, ние си се виждаме. Да, ама вие танцувате, вие си изпотявате, потни сте, уморени сте след края на деня, нали, в кой момент реално ви оставя време за вас, нали, което е странично от танци. Тази тема много ще я дъвча с теб специално, ще ти обясня защо. Има такива едни разбирания, може аз да съм старомоден или просто с малко по-различни виждания, но, нали, като цяло, там където в нашия контекст, там където танцуваш, нека гаджето да не ти е там, само проблеми е, гати. То в залата като нещо се сдърпате, после ви се пренася в къщи. Това говоря стереотипа какъв да. Е. Аз имам късмета да имам също страхотно момиче до мен, с което също танцуваме заедно, но много пъти трябваше да се боря с това нещо на чисто ментална основа и съм сигурен, че много други хора имат същия проблем да. Или може би дори резервации спрямо даден човек, който може би си допадат и така нататък, но просто защото и двамата станциори и така нататък, може би имат още една степен несигурност. Това, което искам да те питаме. Добре,
Хубаво. Нямаше ли такова едно, нямаше ли момент, в който почнаха да си пречат двете неща, ама много? Нямаше ли такива скандали, дето от залът се пренасят, нали, след това в свободното ви време или обратното? Нещо се скарате, да, в свободното време, пък ти после го гледаш на криво в залата или обратно. Кой от двама ви е по така обидчив в това положение? Как се случваха? Никой не е обидчив. Много бързо ни минава и на двамата. Естествено, че сме имали някакви спречквания. И двамата сме силни характери. Е нормално, нали, да имаме разногласия, и то по-скоро разногласия вкъщи не, ами за това как, нали, примерно, всеки си има различно виждане за хореографиите, за танците, и той си има едно виждане, аз имам друго виждане. В крайна сметка, нали, намираме баланса помежду си. Не сме се карали така, както ти казваш, с крясци, просто много сме си говорили след това и сме си обсъждали, нали, кой е най-правилният вариант, как да постъпим и така нататък, но определено си разграничаваме отношенията, които са ни в залата, и тези в къщи. Марто е много стриктен, даже ако трябва той да ме отсъжда на състезание, съм сигурна, че ще ме отреже като кисела краставичка. Както и обратното, разбира се, и смятам, че това е правилният начин, независимо от нашите лични отношения. В залата ние сме, нали, професионалисти, да, и всеки оценява спрямо това наистина как се е справил за момента, нали, на този етап и за момента, и си му казва истината в очите, без да го лъже. Продължавам да го дъвкам това, защото сега важно е да се разбере. Може би има момичета или момчета, без значение, които малко или много, сега аз бих разсъждавал така: добре, аз съм момиче, на 20 години съм, танцувам, нали, приятелят ми също е в групата и такова, ама аз може би искам да се занимавам сериозно с танците. Танците не е задължително да са най-спокойния кариерен път, от гледна точка ти вече спомена, че твоите родители, нали, са те подкрепили в това отношение да правиш каквото ти харесва. Но нямаше ли моменти, в които ти си кажеш: дали не е по-добре да си хвана някой много успешен брокер на недвижими имоти, нали, аз да си танцувам отстрани? И го питам това, защото, нали, общо взето двама артисти, то един артист къща не храни, как се казва тук, пак двама артисти, как изобщо се случва? Причината много да ви се радвам, на вас съм сигурен, че тук не съм единствен, има много други, които подкрепят. Ние знаем за немалко колеги, които имат семейство и деца и така, но много-много рядко, дори не мога да се сетя за много примери, може би на пръстите на едната ръка, които и двамата танцори създават семейство, а пък и най-хубавото нещо след това, най-хубавият дар, че имат и деца. Нали, това със сигурност е един такъв дълъг път, но от началото, нали, нямаше ли такива едни разсъждения някой път, като те ядоса, да си кажеш: абе, аз май ще си хвана някой от айкидото, примерно, или нещо такова? О, не, особено под айкидото. Не, шегувам се. Никога не съм имала съмнения. Винаги много сме се обичали и за нас е било огромно щастие, че сме заедно двамата в залата, а не някой да е на някъде, да не се виждаме. За мен това не е добър вариант. Първо, защото ние си имаме среда, в която си работим заедно и намираме време да правим неща заедно, което за мен е изключително важно. Когато правиме неща заедно, нали, връзката се подклажда постоянно. Постоянно имаме неща, за които да си разкажем, неща, за които да си говориме. Имаме си мечти заедно и си ги изпълняваме. И то, като си намислиш нещо и много си го искаш, по някой път се случва. И Ванеска е всъщност продукт от нашите мечти. Но и танцови също, разбира се, нали, сега имаме ново студио, което всъщност си е една мечта, която много-много дълго време си я мечтаеме да си я имаме. И сме щастливи заедно. Щастливи сме, когато сме заедно, сме в залата. Да синтезираме сега връзката с едно обобщение като цяло, не специално вашата, но като цяло, и след това да продължим да говорим за танци. Сега, от твоя личен опит искам да дадеш препоръки. Какво е, къде е разковничето за една дългогодишна, щастлива връзка, в която двамата партньори си помагат, работят заедно и осъществяват мечтите си, които имат? Вземи цялото време, което е необходимо. Аз искам да знам. Други хора най-вероятно искат да знаят. Много ни е важно така да дойде от първоизточника. От първоизточника. Значи, първо и най-важно, според мен, е винаги да се поставяш позицията на този, който е срещу тебе, и никога да не го съдиш за това той какво прави, а винаги да се радваш на неговите
успехи и постижения, колкото и малки да са. Радвайки му се и подкрепяйки го, той ще започне да ги прави по-големи. И няма и да се разправяте, и няма и да се карате, защото реално като ти не съдиш човека от среща и не му казваш какво да прави, нямате повод за сръдни, така да го кажем. И при нас така се случва. Можем да си казваме честно, но другия не се сърди, нали? И само ако му поиска изрично мнението си. Нали? Нали, знаете, непоискано добро, по-добре да не се прави. Да, знаете защо, какъв е завършика на приказката. Но това е, когато хората се обичат, намират начин да съжителстват заедно, без дори да има нещо, което да ги дразни, как да кажа, да не го виждат. Така, сега, продължаваме да скачаме напред-назад в хронологичен план, общо заето да правим едни големи скоци. Вече споменахме, вие имате рожба, Ванеса, да. Не, точно така, и тя е вече предполагам на около година, година и половина, не знам точно колко е. Не, на 9 месеца е. Да, значи почти годинка все пак горе до 8 в правилния диапазон. Имаше една снимка, мисля, че Марто я качи в Фейсбук, брутална, на която детето е толкова фотогенично. Аз лично моето скромно мнение за тези малките деца, те всичките приличат на варени картофи и това всичките им казват, това е, що ти нямаш дете, някой ден като имаш дете, виж, че твой варен картоф ще е най-красив от всичките. Ами сигурно и нашата е така, не знам. Аз с мен много си го харесвам. Гледам го това, бе, и си казвам, как моделства на 3 месеца, на 4 месеца? Кога, нали, идеята е, много ви е сладка и сега искам да... Той е важен да... фотографа. Най-вероятно това, което най-вероятно си била ти. Не. Не си била ти. Кака Ками. Една от нашите... Ками е страхотен образ. Ками танцюр. Или Горова Шига, да не се да. Бъркам. Точно така, да. Страхотен шемет. Имахме удоволствието да танцуваме с нея преди 2 години на един проект. И дори не само за нея. Мога да тръгна да изреждам и не мога да спра при вас, когато минем през Теди, през Райна, през Тепи и така нататък и така нататък. YouMove има отстрани. Това е мое лично неангажиращо мнение, че абе, много сте свежи отстрани и трябва да си говорим за това. Това не е такъв излишен комплимент, защото наистина се забелязва, че да речем, връщам се към карнавалът на хореографите миналата година, когато имаше едно много готино walking combo от ваша страна, бяхте към края на ивента и някак си едно такова настроение и си личи, че това е отбор в смисъла на думата отбор, поне както аз го разбирам, така да се каже, нали, че не е просто събрани много добри танцори на едно място, а хора, които реално имат team spirit и така. Ще си говорим много за YouMove те първа, но сега обратно към малкото бебоче, защото за мен, по моя личен опит, много често една от големите жертви, които трябва да правят танцорите, било то съзнателно, несъзнателно или по тяхно или не по тяхно желание, че в един момент именно семейния живот страда най-много от гоненето на кариерата. Вижда се при много колеги, много хора, които са го преследвали общо взето. Трудно е, особено пък за дамите, които в един момент ти трябва да го износиш това нещо в теб си и докато го правиш това по принцип пречи на кариерата ти. Ако това е единственото нещо, с което вадиш хляба си, става проблем, защото откъде, нали, как ще влизат пари. И общо взето има едно такова отлагане във времето, нали, да си стъпим на краката и пак трябва да чуем сега по-личен опит. Трудно ли взехте това решение? Нали, беше ли изобщо взето решение един вид... Искаш ли, имам идея, искаш ли да си имаме дете или беше нещо, което го гледахте години наред като фикс идея и просто в един момент достигнахте до там, че да може да се случи или как стават тези неща? Ами, ние винаги сме, нали, сме си говорили за деца, но сме си говорили деца за след сватбата. И всъщност ние се оженихме август месец 2018 година. Много лоуки, трябва да кажа. Аз разбрах в последствие за тази свята. Какво да се ожени? Но нито една снимка никъде. И което, между другото, страшни адмирации за това нещо. Предполагам, че сте изкарали много готино с хората, които са били там. То не беше някакво голямо събитие. Ние просто искаме да събереме най-близките си хора, нали, да отпразнуваме... Повода. Повода, да, повода. В Фейсбук не сме качвали много снимки, понеже не смятаме, нали, че Фейсбук е пространство само за личния ни живот, нали, така. Смятаме, че по-скоро нека да остане само за работа и за танците, нали, личните неща са си лични неща, те ни се случват вкъщи
И така, но понеже ме питаш... Хубав, не, аз сега правим прекъсване веднага. Това е много хубаво да се повтори, дори да се върне на реплей в този подкаст и да се чуе още веднъж и ако може да се разбере. Много хора, като ти се случи нещо гадно и направо почва да ти сърбят пръстите да го напишеш в Facebook или Twitter или да си качиш стори в Instagram или какъвто там начин да се комуникира. И много често Facebook има една страхотна така тактика да ти връща спомени, нали, преди 3 години, какво си качил преди 5 години, от време на време ми се случва на мен лично, нали, виждам нещо, което съм писал и съм качал и си казвам, защо съм го направил, нали, това. В този момент е много хубаво да се повтори пак, че не е задължително всичко, което ти се случи веднага да го споделиш, нали, във Фейсбук и така нататък. Та сега извинявам се за лирическото отклонение. Продължи. Не, нищо да. Чакай сега, въпросът беше така за Ванеска. Оп, съжалявам. И така искахме след сватбата да имаме дете. Обаче, като се върнахме от почивката ни след сватбата, всъщност аз разбрах, че съм бременна, нали? И като отидохме при гинеколожката и тя каза, то сигурно на сватбата е станало. Така че всъщност Ванеска може би изобщо не... Дори не е питала за вашето разрешение. Да, точно така, смисъл, ние сме искали естествено да имаме дете, но малко така ни изненада, но пък супер приятно, нали? И как да кажа, мисля, че си му е било точно времето да, да се случи. До четвъртия месец танцувах. След това докторите ме помолиха така да поспра заради здравословни, да, нали, малко проблеми. Но всичко мина наред и след като вече нали, родих, мисля, че на 10-я ден бях в залата. Ако не се лъжа, даже водих тренировка. И така. И беше много яко. Супер много се изкефих, защото нали, толкова много месеци ти си седиш вкъщи, нищо не правиш. Всъщност правих разтягане всяка сутрин. Се опитвах, нали, все пак малко да се да се раздвижвам и беше много, също много приятно. Гърчих Марто. Но пък ти липсва, нали, в смисъл толкова дълъг период, в който ти не правиш това, което обичаш. Наистина е така шок за жените. Благодаря за което на моето семейство и на семейството на Марто, че са супер подкрепящи и много ни помагат и ми дават шанс, нали, въпреки че в момента съм в майчинство, да тренирам, да водя тренировки и да правя това, което харесвам. А и Марто също, защото Марто помага изключително много. Има си 2 дена в седмицата, в които само той гледа малката, ама от сутринта до вечерта, само двамата. И е много така... Много приятно и много зареждащо и се справя чудесно, бих казала, като татко. Страхотно, това е много добре да се чуе, нали, че реално танцюрите. Нас ни, нали, имаме един такъв стереотип, че като цяло сме малко да, такива не много организирани хора, не много стрикни, не много последователни, защото, нали, артисти, хора на изкуството и такова левитираме някакси над всичко. Хубаво е да се знае, нали, в случая аз мога да потвърдя от моето лично впечатление за Марто, че е много сериозен, да смея вече да твърдя, мъж, не би казал сериозен момче, сериозен мъж, с много сериозна амбиция и размах и така нататък. И сега, когато разбрахте новината за детето, имаше ли такъв момент, дето си казахте, окей, сега вече става много сериозно, не сме само двамата, трябва да се предприемат някакви по-сериозни неща, беше ли ви страх, бяхте ли решени, имаше ли конкретни действия в контекста на кариерите ви като танцори и, нали, визиите ви за бъдещето, които се промениха? Ами, естествено, че ни е било страх, в смисъл, то няма как според мене да не те е страх, нали, в крайна сметка ще ти се случи нещо, което не знаеш какво е, нали, може би за второто едва ли ще ни е чак толкова страх, сигурно сме, какво толкова, още едно. Още 2 филистият на маста, голяма работа. Да, ние имаме и 2 кучета, така че всичко е точно в къщи, но какво направихме, ми събрахме с инструкторите, разбрахме се кой как ще помогне, нали, с тренировките, за да не спират, нали, във времето. Те се отзоваха, всички много се зарадваха и ме заместиха по всички места. И вече като си се върнах, нямаше никакви проблеми, нали, в смисъл такъв, че продължих да си водя заниманията, групата си я имаше, нали, нищо не се беше разпаднало, но това наистина е благодарение на екипа, който сме, защото ако си сам, никакъв шанс просто да се случи. И наистина съм и много, много благодарна на цялото крю за помощта.
И сега пак връщаме се към криото, което малко или много от танцовите ви школи са източник на финансов приход за вас. Защо завъртам темата около, нали, финанси и така нататък? Имаме си тук един от главните проблеми при подрастващите, избирайки танците като някаква кариера, и много се радвам, че говорим точно с теб. Ти си започнала на 18 години. Много хора тогава спират обикновено. Да. Започват като малки деца, развиват един талант, така нататък, стигат до някакво високо равнище или сравнително високо равнище и по една или друга причина спират, било то натиск от родителите, било то, че те не са убедени дали това е такъв път като кариера и така нататък. Искам сега да се изясни във вашия конкретен случай. Танците ви дават достатъчно спокойствие, вие да може не само двамата да живеете спокойно, а и да отгледате реално дете в момента. Това така ли е? Не е ли така? Има ли много външни приходи, които са от други места? Танците ли са основните? Как се случват нещата? Ами, не са само танците. Аз съм в момента и учител по рисуване и по изкуство от първи до четвърти клас в частно училище, ново. И благодарение на това също, нали, успявам да си докарвам, нали, някакъв доход, който да ми подпомага за детето. Нали, в момента успяваме да си позволиме, нали, дори някакви глезоти от време на време, но това наистина е и благодарение на другата ми работа. И която също е много-много приятна, защото работя с деца. А пък мен работа с децата наистина ме кара да се чувствам много, така, много добре. И също така правиме много-много интересни и приятни неща, тъй като училището е Easy Science, се казва. То е чисто ново. От сега, от септември, отвориха врати. И директорката ми позволи да си направя собствена програма по изкуство. И правиме задачи, които аз искам да правим, но те са свързани с часовете им по наука и целта, нали, на моите задачи е да развиват един час по наука, т.е. примерно учат по география за картата на България и след това ние правиме, нали, този урок по рисуване, като рисуваме, например, картата на България, обаче с темперни бои, пишат къде са най-главните градове и така нататък. И всеки път им измислям какви ли не задачки, така че да си преговорят уроците и да подобрят уменията си по рисуване. Ти продължаваш обаче да ме хващаш от засада, защото говорихме айкидо, говорихме танци, говорихме, нали, всичките учения навън. Всеки, който е, нали, част от комьюнитито, смея да твърда, че знае, че аз вече го казах, но Юмов е една от сериозните школи. Това не е нещо, което се случва. Имаш една тренировка на седмица и така нататък. Даже не знам колко голяма треньорска мрежа имате. Знам, че имате много класове, пръснати из цяла София, общо заето. Отделно, както спомена и ще говорим те първа и за студиото, което отворихте, Юмов Headquarters, Юмов HQ, Юмов Studio, да не сбъркам брандинга, нали? Кога разбра, че имаш заложби по рисуване, че чак учител, то сега, нали, учител, ти за да станеш учител, трябва преди това да си малко или много, много добра. Значи това е било нещо, което през цялото това време си развила паралелно на всичко останало, така ли? Ами да, всъщност аз винаги съм рисувала като дете. За съжаление обаче, точно пък, когато бях дете, моите родители не ме пуснаха в училище за изкуства. И съм завършила френската гимназия, защото, нали, тя беше така популярна и едно от добрите училища. Но пък си беше супер. Всъщност главната идея на моите родители, след като съм си говорила с тях, е просто да съм в по-добра заобикаляща среда, защото просто учениците в по-добрите училища имат интерес да си учат уроците. Независимо после какви щуроти и правят, а за тях това беше важно. Докато в другите училища, нали, мотивацията на учениците е малко по-ниска и съответно попадаш в по-кофти среда. Нали, заради това искаха да съм в добро училище. Завърших си френската гимназия и след това реших че ще рисувам. И ми вървеше много математиката. Майка ми в принцип е математичка и така доста сериозно сме се занимавали, така 12-ти клас, и беше доста натоварващо. И кандидатствах архитектура. Но не ме приеха архитектура заради рисуването, защото имах три петици. По математика имах шестица. Имах три петици. Сега това заради учителя ли беше конкретно, че нещо не те харесваше или... Не, просто конкуренцията беше огромна тогава. Сега не знам как е, но тогава имаше много ученици
И с три петиции една шестица аз не успях изобщо да се класирам, честно казано, въпреки че си скъсах задника да уча, нали? И обаче и влезнах в градоустройство, защото там беше само с математика, пък аз там имах добра оценка и влезнах директно, нали, без никакви забележки. Изучих си го градоустройството. Паралелно на ходенето в чужбина, на танцови лагери, на айкидото и така нататък, се занимаваме с градоустройство. Да. Okay. И сега, през деня съм била на лекции, вечер на тренировки и така. Посред нощ на айкидо и някъде между 5 сутринта и 7, малко внимание на Марто и новия ден на ново. Еми... Имаме нощи, в които не сме спали. Даже и Марто не е спал да помага. Така че да, смисъл, трудно беше, но успях да си го изкарам. После поработих малко в тази област, но реших, че това не е за мене. Понеже работа, смисъл, бях много приятни и колегите, и въобще бях на хубаво място попаднала. Но просто това цял ден да седиш на едно бюро и да гледаш компютъра е просто нещо страшно. Мисля, за мен е страшно. Не знам другите хора как го правят и аз не бих могла никога да правя такова нещо. Това за мен е самоубийство, нали, до такава степен, нали, цял живот това да правиш. И казах, не, аз се занимавам с нещо друго, което харесвам. И тогава, за една година отворих с една моя приятелка магазинче за ръчно изработени всякакви неща. Подаръчета, предимно. И правейки това магазинче, разбрах, че имам още наистина много какво да се уча и човек винаги има много какво да се учи. И казаха, аз за май за магистратура отивам в художествената академия. Там, разбира се, помислих много какво да избера, защото има много специалности, а каквато и специалност да избереш, ти рисуване си имаш независимо от всичко. Мисля, т.е. ти е предмет, който си седи и всички имат равен брой часове рисуване. Mm-hmm. И към аз така или не, че се науча да рисувам, дай да изуча поне и още нещо, което ще ми е от полза. И затова записах сценография. И съм завършила всъщност сценография за музикален театър. И дипломната ми работа беше за опера. Дориан Грей, портрет на Дориан Грей. И реших да е това, защото всяка година с Юмов правиме годишни спектакли, които се провеждат в театър. И на мен беше много интересно, в смисъл винаги са ми били много интересни декорите, костюмите, осветлението. Да бъдем честни, в България, нали, в нашите среди, това е буквално най-накрая по опашката, чисто организационно за много от танцовите школи, когато се прави било то концерт или спектакъл, защото винаги да има наем на театъра, да има някакво осветление, ако може, и звук, и оттам нататък. Да. Костюми, сини дънки отдолу, бели тениски, нали, излизаме на сцена и черно един път, черна тениска, черен ранцук, защото всички имат и така. И ти в един момент си казваш, аз просто с много голям интерес историята, която разкажа, защото много хора правят едно и две неща и си казват, о, не, на мен ми е толкова трудно, аз съм толкова зает, нали, постоянно едно повтене и така нататък, нали, едван смогвам, нямам никакво време за себе си, нали, депресия. Нито веднъж до момента не те чух, дори да се оплачеш поне малко, че по някакъв начин личният ти живот е пострадал за това нещо нали, така. И ти си казваш, след бакалавърската степен по градоустройство, след Handmade магазина, който си имал, ти си казваш, имам страхотна идея, ние правим веднъж годината концерт и аз в името на този концерт аз ще си изкарам магистратура, за да го правя. Сега аз трябва да направя метка от моя страна, защото тази ужас. Година... Това как звучи направо? Ами не, аз си го разглеждам отстрани, но трябва да направя метка. Тази година имах удоволствието да дойда на годишния ви концерт, който беше Dream. И отидох с идеята, ей така, да гледам танци, които аз не участвам и само седя и си гледам и голям кеф. И изведнъж излизате ни декори, всички, които са гледали шоуто, знаят за какво говоря, които не са, да знаете, че сте изпуснали, го казвам съвсем сериозно. Има едни декори, които са някакви най-елементарни на пръв поглед квадратчета отстрани. Те си изглеждат купчета, дървено, направени купчета, квадратчета и така нататък. Да не кажа голяма дума, но ако нямаха поне 20 различни приложения през цялото шоу, и аз седел отстрани и си казвам, кой го е мислил това? Това е толкова готино и яко и гениално и придаде толкова
повече дълбочина на целия перформанс. Лично мое мнение, нали, като човек, който малко или много също се занимаваме с театър и гледаме да правим някакви постановки, спектакли и така нататък. И буквално излизайки от там и си казах, а ние трябва да бутаме повече, те направо ни изкрива чапката в момента. И чак след това разбрахме, че толкова било Мими реално учила сценография. И аз, нали, си казвам, окей, те сега в името на този концерт сценография. Ами, да, всъщност, не всички концерти са били така, естествено. Имали сме спектакли, в които наистина си е било само танци. Примерно коледните ни тържества, няма сценография. Там си ги правим в нормална зала, нали, където просто идеята ни е танцорите да напреднат с уменията си по танци. И търсиме, нали, състезателен ефект. Все едно танца да има състезателен ефект. Докато тези, които са ни спектаклите, нали, театрите, в театъра, тях се опитваме чрез танца да направим все едно танцов театър, чрез танца да разкажем някаква история. И няма как да разкажеш някаква история по някой път без малко реквизит. А това, което съм учили така в художествената академия, и най-важното е, че най-простите неща всъщност могат да ти свършат прекрасна работа, стига да знаеш как да ги използваш. И понеже естествено никога няма бюджет за кой знае каква сценография, затова търсиме най-елементарния вариант. Но все пак сценографията ми не е само мой труд. Нали, всички много са помогнали, защото ние винаги си правим един брейнсторминг и с Марто много си влияем един на друг. Когато той мисли нещо, винаги се допитва до моето мнение, и когато аз мисля нещо, пък винаги се допитвам до неговото мнение, така че някакси нещата, които сме направили, винаги са заедно ги правим. Не е само мой труд. Нали, да, той ме е писал сценограф, но заедно сме се справили в тази задача. Както пък той се пише режисьор, но пък заедно мислиме части от текста, нали, просто той, това си е негова задача и той си го дооформя, нали, в крайна сметка, както и аз си дооформям, нали, тези неща и съм така, нали, лидер в случая. В смисъл, знам най-добре какво се случва всяка една сцена. И нещо друго ме попита, извинявай аз. Не, общо взето си говорим към момента за сценографията като цяло. Интересен ми е процесът от образованието ти в приложението му на това нещо на практика при теб и така. Ами мен първата ми цел беше да уча рисуване, което аз така или иначе си го направих. Просто реших, че това ще ми бъде най-от полза за всичко, което правим, предвид, че мене тези сцени, които са в театъра, в смисъл танцовите сцени в театъра, най-ми харесва тях да правя. Не толкова за състезания да готвя учениците си, колкото за танцов театър. Защото за мен един танц, той трябва да има начало и край, трябва да има история, която да разказва, и да има нещо, което да накара зрителя да се замисли. За мен това е много важно. И затова се опитвам, нали, и затова и най-много ми харесват тези неща, нали, когато правиш нещо, то да има по-дълбок смисъл от просто танц или да. Хайде сега да си говорим малко по-надълго и на широко за танцов театър в България конкретно, това, което, нали, вие се опитвате да правите, не само вие, много други школи също. Да, и други, нали, много школи, но, да. Да не го наричам хип-хоп танцов театър, просто стрит денс, урбан танцов театър като цяло в България, все още, по мое мнение, не се приема изобщо, или хайде, не се приема толкова насериозно от генералната публика, с други думи, не хората, които са приятели и роднини на участниците, нали, което е едно на ръка, а просто някакви хора, които си казали, да речем, четвъртък или петък аз хода на театър, искам да намеря нещо интересно, ей, тук има урбан танцов театър, нали, стрит денс, без значение, не искам да намешвам терминологии до такава степен, но хайде, ще отидем там. Все още някак си несериозно им звучи, като че ли на хората класически балет и така нататък, нали, идват, постоянно се правят постановки, било то за едно на НДК и така нататък. Ние, ако трябва да сме честни, аз се сещам за един или два примера за зала едно на НДК, което е било с урбан танци и неща. Имаше цирка ID, който беше подразделение на цирк Дю Солей преди няколко години. Red Bull Flying Bach реално се случи заедно с Flying Steps, но буквално са примери на една
ръка, това са тези, за които аз се сещам. Някак си нямаме още достъп до тези големи сцени с този урбан танцов театър. Защо е така? Как трябва да прогресираме напред? Защото има хора, които се занимават. Сещам се веднага за, нали, танцовата сцена на Дерида, например, за това, което Гоши The Center правят, нали, на другия край на България, реално. Има хора, които работят в тази насока. Да. Какви са следващите етапи, така че да се ангажира по-голяма публика и на тях да им стане интересно и да влязат в тези театрални салони? Аз знам, че това не е отговор, който просто можеш ей така да отговориш и да. Ето го решението, хайде да тръгнем, но какво е твоето мнение по въпроса? Ами, първо, те хората, да, извинявам се за израза, смятам, че в момента така ходенето на театър се възражда. Все по-млади хора започват да ходят на театър и естествено, те започват първо да ходят на драматичен театър, защото там се разискват най-главните житейски проблеми, най-популярни са актьорите, ето киното в България започва, нали, да се популяризира все повече филми и сериали виждаме. В моето детство всъщност нямаше такива неща. Аз не си спомням, честно казано, да съм гледала всякакви български сериали, филми, нали, толкова много. Мисля, че ние малко или много израснахме в тази дупката точно между комунистическите продукции, които са били отпреди, които има много стойностни български неща, които са се случвали. И новото «Стига да не се бъркам», «Стъклен дом» беше една от първите продукции заедно с «Под прикритие», които тръгнаха, нали, като сериали да възбуждат пак интерес. Да. И всъщност по-младите хора, виждайки, нали, тези актьори, те започват да ги следят, нали, и особено, нали, това, че надфис също изучава, нали, актьори постоянно, както и всъщност в Художествената академия, нали, сценографията, всички сценографии ходят постоянно на театър, за да могат да са в час с, нали, с всичко, което се случва в момента. И това започва да се възражда. И аз също доста интензивно ходех, когато бях в академията. Сега ми е малко по-трудно заради малката. Но тогава си имаше доста хора по театрите. Но, за съжаление, това е по-скоро в София и Пловдив също е така... По-концентрирано, да, концентрирано, като интерес. Да, като интерес. И предполагам, че постепенно ще се завърне интереса и към... музикалния театър, към операта, към мюзикъла, защото ние всъщност сме доста близо до мюзикъла. Точно така, да. Просто не пеем, а чуваме музиката, нали? Но всъщност реално ние правиме почти същото и на мен това ми е най-приятно да гледам, нали, като отида на театър. И филмчета също много харесвам с мюзикъл. И винаги, когато си мисля танците, се сещам, нали, за тях и си мисля как да се докосна и да покажа, нали, на хората, които ни гледат, че ние също се интересуваме от такива неща. И предполагам, че постепенно ще се възвърне. Не знам каква е била причината да има такава дупка, нали, във времето. И не знам, честно казано, как бихме могли наистина да им покажеме, нали, но със сигурност има голям напредък нашата танцова среда, защото когато се запознахме с Марто, т.е. преди 10 години, имаше на пръстите не се бояха школите, които се занимаваха с танци и бяха много малко хората. И изобщо не се знаеше нито за стилове. Всички правихме хореографии, само лирикъл, хип-хоп, така да го наречем. И това се преподаваше, нали, и в чужбина, но в чужбина показваха и други неща, които ние тук не сме ги чували и не сме ги виждали изобщо. И всъщност така започнахме да изучаваме и стрит стилове и да правим различни работи, нали, когато видяхме, че всъщност в чужбина нивото е малко по-различно. И предполагам, че като се разрасне нашата танцова среда и нашуми и някак си стане по-популярно това, което правим, хората ще имат интерес и ще започнат да идват на такива събития. Хайде сега, още малко след малко, захващаме съвсем отделната тема вече за разнообразието от стилове, където пак Юмов е един от много добрите примери за мен, че вие сте доста versatile, ако може така да се нарече, буквално, нали, имаме попинг, имаме локинг, имаме хип-хоп, имаме волк, имаме лак и така нататък, и така, имаме би-боинг, би-гърл, нали,
И въпросът е хубаво, стиловете на страна, конкретно за театъра. Мислиш ли, че аз поне бих могъл да предположа, че нали, как да вкараме хората в театралните салони, реално самите продукти трябва да стават по-добри. Нали? То, две мнения няма, елементарно е, нормално е. Сега ние много често, като се занимават школите с танцов театър и така, обикновено се прави под формата на било то годишен концерт или нещо, което малко или много си е с идея. Хайде сега, за този период от време да видим какво сме. Много рядко се прави като окей, искаме ето тази продукция да се случи. Тя е абсолютно независима от танцовата ни школа. Искаме да вкараме само най-добрите танцори вътре и да се вдигне някакъв лево. Причините според мен са много, нали, като се тръгне от чисто доходоносно е много сложно. Чисто финансовата част на нещата, нали, ти накрая разчиташ на едни билети, ама сега колко пари да ги сложиш като един драматичен театър, как ти каза, с известни български актьори, да речем 12-15 лева има билети в София. Не са скъпи, да. Точно в по-малките градове, каквито са Перники, нали, много други. Пак ние тук имаме театър, случва се драматичен театър, винаги всеки месец по 2-3 постановки се играят. Театъра се пълни, което е страхотно. По някой път на кино да отидеш е по-скъпо, отколкото да отидеш на театър. Точно така, да. Което е смешно, нали? Все пак този човек ти играе на живо пред теб, за теб. Така е, но това е, че когато ние, да речем, слагаме цена на нашите билети за вход покани или каквото и да е друго, ти съобразяваш и слагаш някаква цена базирано на пазара, нали? Да, да е, обаче те излизат, да речем, 100 танцори, примерно, на тази сцена. Кога става въпрос за танцов театър? Освен ако не е много конкретна продукция, която е, нали, както коментирахме, да речем 10, 12, 15 танцори и така нататък, които са специално за тази цел, за ето това авторско нещо, което се случва сега. Много рядко има такива постановки. Сещам се, артист се играеше известно време, Калин, общо взето и компания, нали, X-Energy и други танцори, които влизаха в това, като така индепендент постановка, която се танцуваше. Вие, във вашия конкретен случай, когато от година на година гледате следващото нещо, колко, имаш ли идея грубо колко постановки вече сте правили под формата на концерт, спектакъл и така нататък? Груба цифра. Може би поне 6-7. Така, и от тези 6-7 вече борите ли се всеки следващ път с окей, ние сега тази година какво да направим? Да направим това? Ама това го правихме по-миналата година и така нататък. Да, свършват ли ви идеите? Как надграждате нагоре? Как е пътя? Брейнсторминг. Събираме се, всеки дава идеи, сипваме си по една чаша вино и всичко тръгва. От виното? Ами, не, всъщност само аз си сипвам чаша вино, защото другите не пият никакъв алкохол, ама аз пия една чаша. И събираме се заедно и от приказка на приказка, от шега на шега, те всъщност така се получават нещата, нали? И някой изтърси някоя глупост и си кажем, че то това е интересно, я да пробваме така да го направим, нали? И всяка година се опитваме да надградим. И всъщност това е една от причините аз да запиша всъщност сценография, защото исках нещата, които правим, да са по-професионални, нали? Не исках да е просто ей така. Ние само един път го правим в годината. По принцип не е нещо, което е регулярно и да обръщаме много внимание на това нещо, нали? Но пък когато правиш едно нещо, трябва да го правиш добре, ако искаш да го правиш пак. Абсолютно, да. Безспорно. И сега казваш да го правиш добре. Когато става въпрос за качеството на една постановка, мисля, че горе-долу всяка танцова школа е срещала по един или друг начин проблема, който е. Добре, аз искам постановката да е възможно най-добра. Но аз в моята школа имам хикс на брой начинаещи танцори. Това са малки деца, които са отскоро или просто тинейджери, подрастващи. И те в края на краищата, аз е добре да им я дам тази сцена, защото те, нали, идват в нашата школа и ако може би дори и напрежение, особено в София, ако ние не им я дадем тази сцена, те в един момент ще им писне, нали, да чакаш, ще отидат някъде другаде, да речем и така нататък. И сега как се справяме? Защото питам те не случайно, вашия конкретен спектакъл, който гледах, Dream, беше много добър пример за мен лично, чисто професионално да го наречем, за интегриране на начинаещи танцори в шоуто. Няма да казвам повече мнение от моя страна, защо смятам така и не. Искам ти да обясниш според теб как трябва да ги интегрираме тези начинаещи танцори в такъв тип постановки. Трябва ли да ги интегрираме? Не трябва ли? Разбира се, че трябва. Правите ли кастинг? Казвате ли не, само който не се справи тук?
Не, няма такива неща, всички участват. Значи, всички, които искат, разбира се, никой не е на сила там. Когато им обясниш за какво става въпрос, им разкажеш идеята на нещата, които трябва да се случат, те някакси се мотивират и дават най-доброто от себе си, защото за тях, нали, пак казвам, ние не ги, как, нали, не го подлагаме под кастинг, просто им казваме, вижте сега, ако не се справим, нали, с задачата, ние ще си се изложим, нашите родители ще ни видят и всичко ще е точно. Тоест, зависи от нас и от вас, дали тая сцена ще се получи или не. И то като им кажеш така, и те са съвестни деца, и те почват да работят, и започват да дават всичко от себе си. Защото, нали, то, ние това искаме от тях, просто да дадат всичко от себе си, а не, нали, да става просто да няма такива, които да се разсейват и така нататък. И съответно много внимателно подбираме все пак хореографиите, на по-начинаещите им даваме по-лесни неща, за да могат да ги запомнят по-лесно и съответно не много дълги, защото събираме, нали, примерно няколко начинаещи групи в едно, за да може, нали, всеки да си има там примерно 30 секунди, в които танцува. И тъй като когато е малко и те са го правили на брой пъти, нали, нещата започват да стават все по-добре. И по този начин успяваме да ги интегрираме, но аз честно казвам не го чувствам по този начин. Никога не съм се сблъскала с това да трябва, нали, някой да убеждавам и така нататък. Когато правиш нещо с желание и с любов, те нещата се случват без да си го говорим. В смисъл, рядко ми се е случвало, честно казано, нали, така да ги надъхвам. Те са си достатъчно надъхани още от самото начало, като им кажеш, нали, ей, ще правим спектакъл, ще излезнете на сцена и така нататък. И сега обратно за стиловете, както засегнахме точно преди малко. Спомена вече в самото начало на разговора ни преди около час, да речем, че се занимаваш с вогинг, лакинг. Едни такива стилове, които смея да твърдя дори към ден днешен, независимо, че имат репрезентейшн в България, не са от по-популярните. И сега, това е мое мнение, нали, разбира се, ако трябва, колко са лакерите в България или вългарите, макар че имаше волк бал, мисля, че за първи път миналата година или поне за първи път, когато аз чух. Три. Ето, това е супер, че, нали, вече има такива ивенти, но обратно така, защото си скачаме напред-назад във времето, стигаш някога, най-вероятно това бих предположил само, че отиваш на SDK или където отиваш и изведнъж виждаш ето този стил, който до този момент е абсолютно непознат, нали? Точно, защото така, в България откъде ще го видиме. И ти си казваш, окей, това много ме кефи, аз ще почна да се развивам в това. Спомняш си кои са първите преподаватели, които са те така зарибили, да го наречем на жаргон по това нещо? Имаш ли някакъв конкретен момент, дето си казваш, ето сега почвам вече това, толкова много ми харесва, искам да стана по-добра? И как изобщо се бореше да се развиваш в България, защото то е било точно и в зародиша на YouTube. Още не е имало както е сега да си напишеш просто whacking tutorial, нали, beginners и да ти излязат 100 клипчета, примерно. Да. Ами как? Значи първо, когато бяхме в SDK, пробвахме от всичко. В смисъл такъв, изобщо не сме си мислили, даже сме ходили на йога, нали, сутрин, в смисъл на не танцови класове, искам да кажа и така нататък, защото все пак йогата е свързана с стречинга, нали, и с други неща, които са ментални. Но ходихме, на всичко ходихме, да пробваме, да видим как е. И започнах да разбирам, че женствените класове започват да ми харесват. Започва да ми харесват това, което правим. Но по-скоро се насочих към лакинг и волк, защото ми харесваха комбинациите с ръцете най-вече. Защото и в двата стила, нали, ръцете са много така водещи. И ти понеже сподели, че имаш много добър опит с лицеви опори от айкидото. И си казваш, ето тук е моето амплуа. Ами, не, защото ходихме и на женствени класове, които са си, да, нали, речем, хореографии, лейди стайл, да. Обаче пък, не знам, поне на мен тогава, нали, беше ми приятно да се движи по този начин, но в лакинга и във волга видях една сложност, която ме накара да се стресна малко, защото все пак там има толкова много координация и толкова много сложни движения, нали, че някакси те предизвиква да се пробваш, да опиташ, да се научиш. И
постепенно, нали, смисъл, това ми хареса, когато бях на самия кемп. След това вече като се върнах, правихме фристайл на така на... В лятото предимно това правим, защото, нали, не готвиме нищо за никъде, имаме по-свободно време и правим фристайл. И аз разбирам, че в един момент започвам да си включвам, нали, тези елементи в фристайла и започна да ми харесва как изглежда. После се влюбих в музиката, защото лакинга се танцува на диско музика. И всъщност моите родители, нали, аз когато съм била дете, са ми пускали всички тези песни в колата, когато сме пътували, ходили сме някъде и така нататък. И за мен те са много познати като парчета и ми носят много приятно усещане, нали, носталгично. И започнах да танцувам, да импровизирам. И всъщност така започнах и с двата стила. Като Волк Денс, там по-скоро... не толкова музиката, то по-скоро ме привличаше, привличаха ме наистина сложните комбинации от ръце, които правят Old Way вългарите и New Way вългарите. Когато в началото започнах, аз танцувах предимно и само на различна музика от тази, която е в Ballroom сцената. Но пък в крайна сметка това е хореография, така че не мисля, че това е лошо или нещо такова, просто е различно и е някакъв микс. Но по принцип, нали, Волк Ballroom сцената танцува върху хаус битове, така че, нали, би могло да се каже, че песните, на които сме танцували още от самото начало, те също са имали хаос звучене, просто е било може би упростено, с по-малко вулгарни думи и така нататък. Плюс, че на мен ми се е налагало все пак да преподавам, нали, Волк Денс, и съм си избирала песни, които да нямат, нали, такава вулгарност в тях. Да, за да не обяснявам сега... на тинейджерите защо и така нататък. Все пак те са деца и трябва да се съобразяваме с това нещо. Да навлезем малко по-технически вътре, да задълбаем нещата. Mm-hmm. Хубав човек в момента разговаря с мен, така че мога да те питам за някакви технически неща. Благодаря. Относно Whacking и Волк. Не искам, нали, да се чувстваш по някакъв начин под напрежение, но да тръгнем за хората, които не са толкова запознати с тези два стила и знаят, нали, окей, сега волгинга малко много имаме повече прави линии. Имаме, нали, dead drop на земята, имаме някакви такива неща. Deep. Съжалявам, да. И аз, нали, съм невеж абсолютно. Въпросът е такъв, да тръгнем от лакинга. Откъде произлиза съвсем накратко този стил, поне това, което ти знаеш? Какво му е развитието в момента за Волк? Ще говорим след това, тъй като той се дели на повече подстилове, мисля, че... Точно така, да. Да тръгнем от лакинга. Лакинга е създаден през 70-те години от няколко танцора, които са танцували в Soul Train в Калифорния, Лос Анджелес. И съответно те са го популяризирали в Soul Train. Много започнали са да го танцуват в гей клубовете. Като тяхната цел е, така, те са се вдъхновявали от много известни личности, актриси, актьори, примерно Мерли Моро, и са опитвали да ги наподобяват, все едно да ги имитират. Обаче не само да ги имитират, ами и да танцуват, нали, чрез танца си, все едно да ги имитират, и всеки си имал керектър. И са си имали история, която са разказвали. Но, за съжаление, тогава, нали, е имало такава... Да речем, че гей комюнититата не са били до такава степен, нали, свободни да се изразяват. Да, те всъщност... Чисто исторически. Те не са могли да се изразяват, защото тогава всъщност хората не са ги толерирали. И единствено в клубовете са могли да се изразяват както те си пожелаят, и заради това, нали, са започнали да правят такива движения, в които изразяват себе си и наподобяват такива популярни личности. И след това вече обаче е имало така един спад през 80-те и 90-те години заради HIV, и не са останали, всъщност са останало само, тогава даже не се е казвало лакинг, тогава се е казвало пънкинг, а
Пънкинг е защото един от диджеите ги е нарекал всъщност, нали, хората, които танцуват този стил. Нали, пънк се е хора с, нали, гелове, които танцуват този стил. Mm-hmm. Нали, това, самата дума това, нали, означава. И понеже тя е била с лоша нотация тогава, те са искали да обърнат смисъла на думата и да го направят с добра нотация. И затова са го нарекли пънкинг. И са казвали, нали, че всъщност, че, нали, че това е нещо хубаво, нали, да не се има нещо лошо предвид. И след като обаче Хифа така си е казал думата, останал само един така от старите пънкове. Мисля, че се казва Кирил Манол, ако... Виктор Манол, извинявам се, който след това обаче не е продължил да преподава, докато Брайан Грин е бил явно в следващо поколение. Всички танцор. Тези имена може да си ги напишете в Google, вярвам, дай, че да ти излезе това като референция, за който го интересува. Да, и Брайан Грин обаче е започнал да преподава през 2003 година, което всъщност е доста близко до нашата година, т.е. не е много назад във времето, като е искал да предизвиква старите легенди да започнат отново да преподават. Те, предполагам, че са били огорчени от всичко, което се е случило и са искали да забравят тая история. Но явно в началото са били казали не, но после явно са се замислили и от Арчи Бърнет е всъщност един от тях. Той е лакър и вългър едновременно. И по същия начин и Тирон Проктор и този Виктор Манол. Те са започнали да преподават и по този начин е стигнало до нас, защото не са искали да се... Защото той ми е казал, че стила ще се затрие, нали, няма да може да се предаде на там, ако не го правят. Да, ако просто спре да се предава това, което е научено към този момент, като knowledge. И всъщност в момента има бум на това нещо в чужбина, защото, нали, и при нас почва да се случва, но в чужбина е доста разпространено. В момента избухва определено в последните няколко години, по мои наблюдения, такива странищи, много голямо става като движение. Да, много харесват хората това, което се случва, нали. И всъщност Брайан Грин, той е преподавал в Бродуей и е отново също инспириран, нали, от театъра. Може би, нали, сега си давам сметка, че Лакинга доста е участвал в Бродуей сцените. И там той е започнал да преподава на Принцес Лакаро, Комари, Сюраш и така нататък, които всъщност са препредали, нали, това нещо натам в времето. И сега в почти във всички държави се танцува лакинг и то на едно, мога да кажа, доста добро ниво за времето, в което той се е развил. Нали, от 2003 до 2020 са само 17 години, което е много малко време. В контекста на танцовото изкуство е абсолютно нищо, да, нали, като време. Точно така, да. И така. Когато става въпрос за волгинга сега, дайте да направим разликата. Кое е нил, кое е... Да, разбира се. Да, само забравих, че те са го прекръстили на лакинг, защото са започнали да го танцуват не само гейове, ами всякакви хора и хетеро. И всъщност първият хетеро мъж е бил Шабаду, който е всъщност локър. И не са искали обаче да бъдат... нали, да бъдат познавани с това име пънк, нали, защото те са хетеро все пак. И затова са го кръстили Лак. А Лак идва от един сериал Батман и Робин, в който имало точно както в комиксите са писали Лак, бум, нали, така нататък, пау. И всъщност Лак означава силен удар. Нали, това, което правят движенията на ръцете, могат да се характеризират с такива силни удари. Значи до момента имаше 5.50 на теста по история, вече, нали, с това има 6.00. Типа ще си, нали, ще засегнем темата. Важно ли е аджеба да се знаят нещата, нали, чисто като някаква винаги фактология, винаги, защото, нали, да, малко или много не знам каква част от в момента танцорите, нали, които влизат в залите, дори се интересуват от тези неща. И когато и да се отиде на международен танцов лагер, аз имам спомени отново от SDK, когато Мистер Уиглс го видях за пръв път и други основоположници, като Тай Райс в сферата на кръмпа, да, и така нататък. И тези говорят, те си имаха
отделни семинари, които не бяха, нали, dance class, беше си само семинар, в който ти сядаш, то човек ти говори два часа само история, бекграунд и така нататък, което накрая ти помага малко или повече, според мен, да разбереш. Да влезеш малко повече в целият характер на този танцов стил, защото ти разбираш откъде е тръгнал, как е произвел, какви са били предизвикателствата пред него и така нататък. Може би като един мини извод, разбира се, не ангажираш, но всеки, който му е интересно и навлиза в някакъв стил, хубаво е да си направите ресърча. Живеем в такова време, което отнема точно половин ден да добиеш добра обща култура, пък оттам нататък, нали, задълбавай колкото ти се задълбава. Но е хубаво да се знае. Сега, вече към Волга. Малко по-деликатно става, защото спомена вече вулгарните песни. Мисля, че дори за да не се... Аз се изказвам като любител, нали, отстрани, но често се правят точно такива асоциации на Волга, че нещо супер вулгарно. Там, нали, си има буквално точно много често женски полови органи се споменават в текста. Нали, те са като MC-та реално, които по време на батали, балове, както се нарича. Там. Да, ами това всъщност е едно неразбиране на хората, които гледат нещата отстрани и не вникват наистина вътре в тях, защото за нормалния зрител изглежда вулгарно, но всъщност вулгарите, за тях те не внасят такъв вулгарен смисъл, за тях са думи и просто по този начин изразяват себе си и някакси не... всичко, което казват, не е изобщо насочено към никой, не е с цел да обиди абсолютно никой и изобщо не го приемат, че е вулгарно. Но когато хората, които не разбират, го чуят отстрани и си казват, боже, тези неща, нали, които се говорят, са малко странни. Те и вулгарите са много екстра, като ги видиш, нали, да танцуват. Ами, такова е... Идеята на Баурум сцената е да празнуваш себе си. И че няма срам от това, което си. Ти си това, което си, и трябва да се гордееш със себе си, независимо какво си. Нали? И на това място никой не съди никой и никой не отправя обвинения за другия, за това как изглежда, как се държи и така нататък. И там няма задръжки, там е позволено всичко. Нали, смисъл такъв... нали, айде да не казвам всичко, но нали, тези неща не са обидни, нали, в тази среда. Напротив, те се забавляват на това нещо и искат да покажат, ето аз имам... Нали, всички женствени форми и така нататък. Но това е вече друга тема. Нали, ние гледаме от гледна точка на танците в тази сцена. И когато става въпрос сега за танците, дай ми такъв beginner урок, пак без напрежение, но между old school, old way, точно така, new way, главните разлики, какви са, какво е Волк Фем, също така, стига правилно да го назовавам. Ами, Old Way е произлезнал всъщност от тутинг и попинг. И всъщност правите линии характеризират тутинга, като имаш, нали, равнини, в които ти се движат ръцете и целта ти е винаги линиите на тялото да бъдат изключително прави. А попинга, а пък попа всъщност идва от това да попваш в тези позиции. Оттам са се инспирирали и завъртане, спинс. И трябва да можеш да правиш, нали, тези три елемента. По-късно, всъщност, стила малко се е променил, дошли са по-гъвкави хора, които са искали да разчупят, нали, тези, как да кажа, рамки, и са искали да направят, да създават илюзии. Когато си по-гъвкав, можеш да създаваш различни илюзии с ръцете си, сякаш нямаш кости. И тези прави линии започват да се изкривяват, но да се изкривяват по един много странен и така интересен начин. Начин, по който като го видиш за първи път и си кажеш, боже, този човек нещо му стана, нали? А всъщност това е красотата в движенията. Колкото си по-гъвкав, толкова по-добре за New Way. И също има много вълни в цялото тяло. Нали? То, за да направиш илюзия, трябва да имаш, нали, определени качества. А Фем Волга се характеризира, има пет елемента: кетлок, дъклок, спинс и дипс и хендс перформанс и флор перформанс. Надявам се да сте си извадили тефтерчетата, химикалките, иначе пропуснахте, но пък хубаво е, че може да направим ревайнд и да ги чуем пак.
Всички тези, всички тези елементи трябва да присъстват в, нали, в начина, по който танцуваш. И, нали, така, казват, че освен в Фан Волга има едно по-подразделение, в което или може да си драматик, или може да си софт енд кънт. Нали, и това е вече характер, който всеки един от танцорите избира. Как да се държи, нали, когато танцува. Мен изключително много ми харесват танцовите стилове, всичките стилове, защото те са много различни, нали, но пък мен ми харесва и комбинацията между тях, т.е. не да правиме само, нали, когато сме на състезание, не на състезание, на бал, и имаме, нали, точно определени условия и трябва да спазваш точно определен стил, е чудесно, нали, да можеш да ги разграничиш, но когато правиш хореография, аз мисля, че няма нищо лошо в това да съчетаваш, нали, тези елементи, и се получава още по-интересно и още по-красиво. Добре, и сега да речем, че има някой, който слуша или гледа това, и от всичко, което говориш, му е станало интересно малко или много. За човек, който е абсолютно незапознат, препоръчай ни по едно, две, три имена, колкото ти дойдат, когато става въпрос за лакинг, кой да гугълнем, да напишем в YouTube за някакви добри референции към ден днешен за волгинг по същия начин? Ами, значи, за мен е първо и най-важно да се видят най-старите, т.е. те как са танцували едно време, и след това да видим тези, които са популярни за момента. Значи, тези, които, нали, едно време са били, Арчи Бърнет, който и до ден днешен танцува, даже скоро бяхме в Полша при него, имаше въркшоп тогава. И състезание, и беше наистина впечатляващо този човек, както на около 60 години. Искам да ти кажа, че се движи невероятно. В смисъл, аз ако се движа така на 60 години, ще съм щастливка. Да, щастливка. Наистина е невероятен. И след това да видим по-популярните, нали, които са сред нас. Мен лично много ми допада начинът, по който се движи Лип Джей. Тя е така една от също популярните с азиатски произход, нали, жена. Както сега скоро ще дойде пък една италянка, която е нали, в Европа, как се развиват нещата, показва. Това е Рада Лакаренджерс. И да кажем конкретно къде ще дойде. Тя ще дойде на Unity Jam. Кога и ще има въркшоп с нея. Unity Jam ще бъде на 29 и 1 март. И ще има въркшоп с нея. И наистина ще бъде много прекрасно. Тя беше тук през лятото за Bring the Beat Back Camp. И беше наистина едно великолепно изживяване. А пък ние и преди това сме се срещали в The Week на Италия. Бяхме също. И там така имахме време да си поговорим за това и за онова, и да ми разкаже, нали, от първоизточника тя какъв е бил нейния опит до сега. Също така принцес Мадоки, която е французойка, също много добре се движи. На мен първата ми учителка, първият човек, който ми показа лакинг, е Йоши, която е японка. И после и принцеса Лъкаро. Има много, много, много. И Буки също е една от младите, които, нали, е много популярна и известна в тази среда. Много направи, според мен, тя лично за така още по-голямото популяризиране на точно този стил, защото аз в Fairplay и Dance Camp за първи път, нали, видях и чух за нея и така нататък. Да. И вече много малък YouTube search ти показва някакви брутални неща, които тя прави, и то не може да не те кефи, според мен. Да, дори да си бибой, да нямаш нищо общо, не може да не се зарадваш, според мен. Така че... Ами, хубавото е, че всеки един от тях си има стил. Защото лакинга позволява да експериментираш и ти позволява да въвеждаш различни неща. В смисъл такъв, понеже има влияние от другите танци, от контемпорари, от джаз. По някой път дори, когато се танцува на хип-хоп батъл, танцуваш на хип-хоп музика и съответно имаш влияние и от хип-хоп танците, нали, в стила ти, когато танцуваш. И се получават много-много така интересни неща. Докато в волк танците, нали, няма чак такава... В смисъл, там е малко по-строго. Нямаш такава свобода на импровизацията. И така. Така че, наистина, всеки един от тях е сам по себе си много добър и много интересен. Кои волгари трябва да следим?
Дашон Уесли. Той е невероятен, наистина. За протокол, това е първия ми треньор на мен. Така ли? В този стил SDK, именно SDK. И ни караше да си изразявам правилно Duck Walk е, когато си Duck Walk, долу. Точно така. Примерно 40 минути Duck Walk на workshop-а. Моите кокили, примерно по 1,20 м краката ми, беше просто незабравимо в истинския смисъл на думата. Но да. Страшен образ, така да го наречем. Много, много. Определено чек е малко. Невероятен, да. Виктор Милан също много е добър много добър. Репрезент на европейската карта. Да. Хавиер Нинджа. Който аз всъщност в първият момент, в който го срещнах, той ми преподаваше Old Way, но всъщност той е New Way Vulgar и наистина прави много-много впечатляващи неща. Аз съм го виждала и по клипове как работи, наистина е много така напред с материала. Леоми просто трябва да я видите, наистина да, много-много ни впечатли като се видяхме. И така, мога да избрам и още, но мисля, че това е достатъчно. Е като, нали, за първи такъв допир, макар че не знам колко от слушателите ни и зрителите ни никога не са се сблъсквали с тези стилове, но въпреки това да знае човек откъде да тръгне, mm-hmm. по препоръките на един от хората. Защо те разпитвам теб да ги разказваш тези неща? Ти си една от наистина малкото, които се занимават активно mm-hmm. с тези стилове в България. Сещам се за Радио Трио и Ели Коларова, която, нали, mm-hmm. тя може би е малко повече лайкинг, отколкото Волк, не съм сигурен. Да, по същия начин и Искра, която, нали, mm-hmm. прави Wacking Academy, да не пропусна някой, че не е това идеята, но идеята е, че хората са наистина малко, които се занимават да, с тези малко стилове. Са, да. И сега малко така от европейската и световна карта да се върнем в България. Споменахме съвсем накратко, че се случиха първите балове миналата година да. В България, което по един или друг начин означава, че това комьюнити, хората, които се интересуват от тези неща, стават повече. Точно така. Във вашите зали имате редовни класове по тези стилове, стига да не бъркам. Така че това означава, че има хора, които всяка седмица отиват там да учат нещо ново от този стил, както досъщ като хип-хоп, брейкинг, попинг и така нататък. Mm-hmm. Съответно, какви са, на какво ниво сме тук в това? Къде е да ходят хората да ги учат тези стилове? Кой трябва да им ги преподава, за да ги хванат добре? И как ще се развие това комьюнити, мини-комьюнити в Dance Community-то към следващия левел? За съжаление, нашето ниво тук се още е доста ниско. Много ниско. Просто много, но и преди, и в другите смисъл, понеже с Рада от Италия сме си говорили, тя каза, че развиват лакинг общността си може би от 7 години, а ние нямаме още тези години. И, но въпреки всичко бързо се развива, но сме назад, защото сме почнали много по-късно да развиваме всички тези стилове. Да, много хубаво стана, че се направиха 3 бала благодарение на Glass Foundation и Мириана Ташкова, която, нали, успя да обедини така танцовата общност и балрум сцената. Нали, това е място, където всъщност може да се види как се случват и в чужбина баловете, но също Волк като състезание, Волк денс, не е само по баловете. Има го и в хип-хоп културата, в стрит танците. Смисъл такъв, че ние в Чехия, примерно, сме били свидетели на състезания, които не са направени като бал, ами си е състезание, хип-хоп състезание, просто с вкаран стил Волк. Нали. Говорим за батъл или говорим за фестивали? Батъл, да. Тоест, батъл просто, който си е волк батъл. Така да го кажем. Точно така. Което е съвсем различно от балрум сцената и волк баловете. Защото там има различни категории и начинът, по който изглеждаш, е съвсем различен. Нали, има си доста стриктни правила в това нещо. Също така, между другото, това, което е също много хубаво да се направи, за Волга има 3 филма. Единия е Paris is Burning, който всъщност разказва, нали, за това какво е Волг денс и всъщност как се е сформирал изобщо. Има един автобиографичен филм за Мадона и понеже тя е популяризирала, тя не го е създала,
танцорите, които са били на нейната песен Волк, са Арчи Бърнет, един от тях. И те също са популяризирали Волк Денс изобщо, защото тя ги е снимала на клипа си, но те са били доста близки помежду си, нали, и са взимали така един от друг много пример и умения. И са имали голям обмен с Мадона. И също в момента се снима един нов сериал, който се казва Полс. И мисля, че сега втори сезон излиза. Първи сезон мисля, че е излезнал. Втори сезон, който всъщност се набляга изключително изцяло само на това нещо, нали, на балрум сцената и на това какво се е случвало едно време с тези хора и защо се е създала тази балрум сцена и защо са се създали и танците. И първо трябва да знаеш тези, нали, основни движения и тогава вече да търсиш нови знания. Само забравих въпрос. Няма да ме проблеми, върнеш, това е много хубаво, така, за това си те оставям да говориш, личи си поне за мен, тъй като съм срещу теб, че може да си говорим само за Волки Лайкинг, минимум до утре сутринта, според сигурност. Мен. И да. Това само говори... за България, точно да, така. Да, ще се върнем и за България, но говори според мен, че ако искаш да се развиваш в какъвто и да е крафт, било то Волкинг, Лайкинг или нещо странично от танците, от общата култура и като цяло, нали, не само да заучаваш някакви движения, да знаеш откъде идват, аз вече го казах веднъж, но като че ли се очертава доста важно. Ти как ги виждаш нещата? Така ли или просто, защото си някакъв гик в това отношение, не, толкова много ти е интересно? Важно е, за да разбереш защо те са го правили. Тоест ти трябва да знаеш първоисточника си, трябва да знаеш корена си, за да можеш да правиш това, което правиш, иначе ти ще изгубиш посоката и ще стане нещо съвсем различно. Винаги трябва да си спомнеш откъде си тръгнал и винаги трябва да знаеш историята преди себе си. Както ние сме българи, нали, трябва да знаем корена си, трябва да знаем всъщност какво е било преди нас и откъде сме дошли, иначе на къде отиваме. Да сме наясно с историята на нещата, тъй като сега... Един от сблъсъците с влогинг, лайкинг или, нали, поне, хайде да не ги наричам точно така, но разновидности на това е по български танцови фестивали, където малко или много има дисциплини и улични танци, да, или някаква вариация на тях. И не само в България, а и в чужбина, да речем формати като хип-хоп, интернешнъл и така нататък. Да. Там се оценява и стилово разнообразие. Съответно, ти в един момент може никога, аз мога да говоря и от името на нашата танцова школа, че може никога преди това да не си имал адекватно образование в който и да е от тези танцови стилове. Билото дали ще си избереш кръмп, който също е, нали, доста нишов в България, или хаус денс, или такива, също волки, лайк, макар че смея да твърда, че те са вече малко по, ако трябва да го сравнявам с хаус денса, може би има повече лайкари и волгари, отколкото хаус денс танцори, не съм сигурен, може да ме поправиш, ако бъркам, вие се занимавате и с хаус денс, знам много добре. Хаоса с по-малко определен. Именно, да. Има доста такива нишови стилове, но малко или много ти накрая отиваш на някакво състезание и си кажеш, хайде тук ще вкараме волк сегмент, примерно в нашия микс. И какво правиш? Пускаш YouTube, това е нещо, което ние сме правили. Гледаш 30 клипчета и си казваш, сега по някакъв начин ще го направим нещо сходно на това, нали? Ама нито знаеш имената, които ти споменаваш, нито знаеш този бекграунд и то накрая няма как, то излиза като бледо копия. То не е аутентик. И не е аутентик. Спомням си, пак мога да говоря с конкретни примери. Миналата година имаше един ивент в Перник, който тази година също се случи, Elite Dance Championship. Там вие изкарахте изцяло волгинг отбор. Излязаха 5 момичета и микса беше 3 минути само нещо. Волк. Обаче си беше волк като волк. И тогава пак първото място отиде именно при вас с изцяло попинг танц. И защо се случва това, докато някой други отбори, примерно, ще кажат, ние ще вкараме от всичко според мен. Една от главните причини, освен че сте феноменални танцори и така, едва ли всички сте се родили по този начин, то е въпрос на много-много работа в залите, но в един момент вие си знаете материала, така да се нарече. Всеки един от стиловете. Опитвате се. Да, в смисъл такъв, че да, стараем се всеки ден да ставаме все по-добри и съответно се стараем да държиме ниво. Нали? Тоест, винаги да побеждаваш себе си. Следващия път да направиш нещо по-добро от това, което си направил досега. И определено, да, когато включиш така повече стилове, нямаш възможност да задълбаеш. Смисъл, когато правиш шоу, става въпрос. Защото правиш 30 секунди от това, 30 секунди от това и накрая ти си направил 5 основни бейсика, от тук, 5 основни бейсика от тук и в крайна сметка не си показал, че можеш повече. Дори да можеш, ти не си го показал.
И предполагам, че това е нещо, което съдиите виждат и в един търсят. Момент го оценяват, точно така. Да. Нещо друго ми дойде на къла, обаче... Спокойно, ще се върнем. Имаме цялото време на света. Обратно сега на Волга в България, тъй като направихме едно 5-минутно лирическо отклонение от тази тема. Та Волга в България, какви са следващите стъпки? Не само Волга и Wacking Community, от тези неща, които ти ги репрезентваш. Ами според мен следващите стъпки са, нали, хората, които се занимават с това нещо, да се обединят и да правят нещо заедно, да създадат нещо. Било то уркшопи, състезания и така нататък. Ние сме правили с Юмов по случай един наш рожден ден, Urban Rising Stars. Само че в категории имаше различни категории. Walking Battle, Hip-Hop Battle, Popping и така нататък. И хората, които бяхме там, за всеки стил записани, имаше максимум по 7-8 човека. Даже това е много. В смисъл, наистина много. Което означава, че все още нямаме достатъчно хора това да се случи. И според мен в момента сме на етап, в който обучаваме повече хора, за да може те да кажат, абе, ей, искаме нещо повече. Искаме да се развиваме, искаме да ходим в чужбина, искам да се състезавам в чужбина. И тогава вече, когато виждаш, че ти под тебе има толкова много хора, които напират, нали, ще потърсиш вариант да ги развиеш тях. Тоест, или поне аз така си мисля, нали, че тогава ще настане един момент, в който ще искаме да направим, нали, нещо повече за тия хора, които са след нас. С други думи, ангажимента малко или много си е на танцовите училища. Естествено, на нас е ангажимента, точно така е. На нас, наш си е ангажимента да предадем това, което знаем, както са направили хората преди нас. И сега конкретно, нали, да говорим в конкретики. Кои са в момента школите в България, които ти знаеш, защото аз споменах няколко, които аз знам, но ти си вътре в това нещо. Къде можем да се учим на тези стилове към момента? Утре искам да се запиша. Къде мога да го направя? Ами със сигурност Искра Даскалова прави Walking Академия за втори път. Елена Коларова е също невероятен танцор. Тя се занимава и с хаос, и с хип-хоп. Също така вече има още, мисля, че от тази година Мария Сенова, която е ученичка на Искра Даскалова, преподава Walking в VS Dance. И да не пропусна някой, Радио Трио Крю, само че тя мисля, че няма точно определени класове, а по-скоро, нали, казва всеки час какво е, защото тя преподава и хореографии и там не е точно определено. Да не се бъркам, така. Имаха обаче някакъв тип и те интензив обучение по влогинг, да, специално. Да, те имаха Волк Академия. Точно така. Точно да. Така, да, само че тя беше пак за много кратък период от време. Ставаше дума. Мисля, че ако не се лъжа, Мирияна Ташкова също преподава. Тя беше спряла, мисля, че сега пак е започнала да преподава. Спомням си Александра Телякова също е човек, който всъщност е била много близка с Арчи Бърнет. Тя е била негов асистент за доста дълго време, което е, представете си, ние отиваме за един час, нали, на уъркшоп и сме удивени. Тя прекарва толкова много време с него. Това наистина е много знание. Така че си заслужава. Нина Полина Сонга, която обаче тя в момента не е тук, нали? Но когато беше тук, всъщност тя направиха едно шоу, с което на Unity Jam спечелиха даже първо място, което беше Волк шоу. Така че има къде. Има къде. Въпросът е да намериш време, нали, съответно за това нещо. Но и все пак, нали, никой не трябва да забравя, че ние трябва да гледаме предците си, трябва да знаем те какво са правили, но ние оставяме следа в нашето си време и ние трябва да оставим малко по-различна следа. Т.е. ние винаги трябва да знаем каква ни е историята, но в днешно време ние трябва да можем лекичко да надградим това нещо и да го оставим натам. Според мен е абсолютно задължително и смея да твърде дори, че малко или много е факт, защото говоря така да се изразя малко по-като стрит денс, няма да включвам само хип-хоп и брейк денс, така, но
ако върнеш записи и гледаш, да речем, Hip Hop International 2011 година световните финали и гледаш 2019 година световните финали, то се вижда един страхотен скок в quality-то. Има, нали, хора като Парис Гьобел, които, нали, страшно много допринасят за цялото вдигане на левела. Сещам се за групи от Филипините, от такива държави, които не са до такава степен, нали, дори и Парис Гьобел, да говорим, Royal Family, те са от Нова Зеландия. Нова Зеландия, всеки да я погледне къде е на картата и да си даде сметка, щом те могат да допринесат. Нали. Това е малко, разбира се, повече за световен мащаб, но идеята е, че прогреса в стрит денса като изкуство е много на лице според мен. Mm-hmm. И вече ако го минимизираме малко повече така за България, също може да се види, че когато преди 10 години се правеха, нали, състезания към федерациите и, нали, национални шампионати и се ходеше на тях и така нататък, и нивото, което имаме сега на ивентите, които се случва, според мен си има, нали, не може да се отрече, че от година на година малко по малко се случва. Наистина е така, расте. И това е благодарение на всички, които преподават и препредават знанията, които имат. Защото това е много важно, според мен лично, не да си ги пазиш за себе си. За къде ще си ги пазиш? За ония свят, нали? За къде ще си ги пазиш, но хайде? Това е много така. За мен е, смисъл, отборната и екипната работа е най-ценното и най-милото нещо и най-приятното за мене. За къде ще си ги пазиш? Споменавахме преди такива моменти. Това е по мое наблюдение, ти можеш да съгласиш или не, но имаше си етапи, да речем, ако връщам по години, например 2010-2011, дори 2013-2014, където малко или много всеки си беше по-така в неговия си ъгъл на нещата. Нямаше или поне, може би аз не съм ги виждал тези събития страхотни, където наистина комюнитито като комюнити отиваше. Именно. И се извървя според мен на дълъг път в последните, да речем, 5 години, например, в тази насока. То, разбира се, че никога не е перфектно, няма как да бъде. Комюнити е много хора. Много хора означава много мнения. Всъщност имало е Jam On It, нали, което всъщност е било Jam On It, наистина. Точно така, едно от малките неща, които са били много така качествени. Жалко, че сега го няма и че това нещо не се случва, но мисля, че то е било първото такова по-голямо събитие. Или поне аз не съм наясно за преди тях как е било. Ами преди това мисля, че си имаше едни федерации, които правиха не само улични танци, а и, нали, съвременен и така нататък. В един момент всички се махнаха от тези федерации поради една причина или друга и определено. Аз си спомням много добре, че имаше момент, когато ако The Center организира събитие си, ходят хората на The Center, хората от другите школи не отиват там. Когато, да речем, пак се сещам за Urban Rising Stars, това беше едно от нашите първи събития тогава, като школа, дето сме пускали някакви хора на фристайл, батали и така нататък. И съм го гледал и си казвам, значи има някакви хора, които все пак се събират на едно място по някакъв повод. Да. Защото преди това определено си беше някакси, че всеки си правеше нещото за него си. Ами то затова и го създадохме. Всъщност Urban Rising Stars е подбудено точно тази цел и Unity Jam. Unity Jam е много хубаво име. Тази идея, всъщност хората се събират на едно място и да танцуват, защото това ни липсва. И то не само, нали, на нас, ами според мен на всички хора им липсва. И другото нещо, което ни липсва, е партитата, на които ги няма. Или поне... Не да ги няма, сега, има ги отскоро. Познавам едни хора, които правят едни много готини партита. Не знам дали си ги чувал и ти, искам малко сега да поговорим за това нещо. Има ли реално партита за танцори в момента и така някъде да искаш да отидеш и така само да си танцуваш? Ето, гледай саква, не искам да става, нали, като реклама и такова. Е хубаво да се рекламират такива неща, защото не се случват така и така. А съответно, ако някой иска да отиде, нека да знае къде може да отиде. Правиме, по принцип от тази година изключително така... как да кажа? В смисъл, просто идея от танцори за танцори с цел само позитивизъм и цел това нещо да се развива и да става все по-голямо, е, че правиме Dancers Delight. И това е място, където и ние самите да можем просто да си танцуваме. Защото всички знаем, нали, че танците са създадени в клубовете, те не са създадени в залите. А ние в момента ги създаваме в залите и не се връщаме към клубовете. И това много дълго време ни чувърка като идея, нали, че трябва да се случи това нещо и че хората имат нужда от това нещо. И ето, че сега
се опитваме, нали, да направим такова събитие. Следващото ще е на 2 февруари, така че се надявам да ви видя там. Ние със сигурност сме там, защото е ценно за нас като танцори. Ако и за вас е ценно, заповядайте. Общо взето на горе-долу ежемесечна база идеята да се случат тези неща. Аз имах удоволствието да присъствам на първото. Съвсем наскоро имаше издание, което беше с благотворителна цел, обратно към United as One, като инициатива за Шифура. Хубаво е според мен да се случват такива неща. Хубаво е танцорите да знаят, че се случват такива неща. И си говорим малко и си повтаряме може би разни неща, но когато се случват такива неща, които правят за комьюнитито, по един или друг начин, подкрепи ги. Дори организатора да ти е антипатичен в този един момент, то накрая, нали, се прави за теб си. Така че е добре да отидеш и така и да забавляваш. Пък ако не ти се танцува просто свободно в клуб, отиди тогава на Unity Jam и ги пръсни на батъла. Нали? Ако това е така ти доставя повече удоволствие и кеф. И съответно, За мен е добре, това е мое лично мнение, всеки си има право. Сега някой ще каже, ама те пък само в София се случват такива неща, нали, към момента, да речем. Окей, значи има други големи градове, има много големи танцови школи, които са извън София. Също сещам се за поне 10 на първо четене. Значи, ангажимента си е наш да си го направим готово. Абсолютно, всичко е в нашите ръце. Просто, каквото и да се говори и така нататък, ако ние не си го направим, няма кой да го направи за нас. Така някой отстрани да дойде да ни го направи, няма да стане. Но между другото, аз мисля, че доста хора дойдоха и подкрепиха събитието, и от други школи има интерес това нещо, така че се надяваме, нали, да си стане такава практика и да си има постоянно, нали, такива джемове, в които всеки да е свободен да прави каквото иска, всеки да си цъка и да има място, където да импровизира, нали, да се чувства спокоен от това нещо. Така че аз мисля, че хората го виждат това нещо и го оценяват. Просто им трябва време да някакси да си навият часовниците. Точно така, и трябва, според мен лично, трябва и постоянство от страна на хората, които, нали, активно се занимават с организиране на такива събития. Да, да. Защото вие, правейки събития, хората отстрани, може би не винаги осъзнава, че целият финансов риск накрая е на твоя гръб. Говорихме си, вие отворихте студио съвсем наскоро. Това е един такъв много сериозен, нали, майлстоун, да го наречем, много сериозно предизвикателство, чисто в финансов план. И ти в един момент го носиш това нещо на плещите си и понякога може, нали, да е обезкуражащо, когато някой каже, това тук е много глупаво, защото еди какво си, еди как си, нали. Такава една нескрита тайна е, че накрая не се вадят хиляди пари обикновено за организаторите или поправиме, ако объркам, нали, от тези неща. И накрая какво си? То си е from dancers... Two dancers. Four dancers, two dancers, say къде ми отиде английския, не знам и аз. Но най-накратко, ходете на такива събития, подкрепяйте ги, батали, неща, другите градове, направете нещо по въпроса, нали, нека, ако ви е трудно пътуване до София, окей, организирайте си го с 10 човека, с 20 човека, 30 човека и постоянство, и в един момент то трябва да се случи. Защо да не се случи? Не виждам да има причина. Ми, надяваме се, наистина се надяваме да можем и в някакъв момент да правим, нали, когато хората, които танцуват вече така отделни стилове, ще се опитаме да правим и по-тематични вечери, в които да се пуска примерно цяла вечер само фънк или само диско. И по този начин общността ще почне да се събира и да... Нали, това е нашата визия поне за нещата. Да се събира и да работи заедно и тя да се увеличава и всичко там нататък да тръгне в някаква добра посока. Смятам, че чудесна визия и инициатива всичко, което правите. Сега, понеже спомена думата визия, хайде да тръгнем сега малко по-тривиално. Началото на 2020 година е в момента. Съвсем наскоро бяхте, нали, така благословени с страхотна дъщеря. Намирате се, да речем, в разцвета на живота, дори изцяло, не само, нали, на танцова кариера и всичко. Какви са твоите лични така планове? Защото сега
Марто ще го питам съвсем отделно, нали, той да си ми говори с неговите визии и неща, но какви са нещата, които предстоят за теб, за Юмов през 2020-2021, какво да очакваме наскоро, какви идеи има, които все още не са споделени, може би ако може да издадем нещо дори несигурно, не знам дали имаш някакви цензури от някъде да говориш такива неща, нямам представа. Наскоро си говорихме за това, но ние по-скоро си говорихме в личен план. Та, моите лични, така, как да кажа, цели са едно от първите да пия страшно много вода, защото това сега, нали, най-вероятно не съм само аз, предполагам, че повечето млади хора не го правят, защото ги виждам какво правят в залите, е, че не пият вода. А това е много важно, за да си здрав и да можеш да спортуваш. Така че това е една от моите лични цели. Добре, да си го наложа сега, така като всеки ден да му успявам да изпивам поне по 3 литра вода. Ама аз като вляза сега с дъвка в залата и си я дъвча, тя ми в случай образува слюнка и аз пък не съм жаден. Сега не нужно ли е да пия вода? Много ми е интересно и защо? Значи имам един такъв ученик, сега няма да казвам неговото име, но съм казала така. Всеки път ще си носиш половин литър вода на тренировка и трябва да го изпиеш от начало до край. Ако не го направиш, правиш 50 лицеви опори и по този начин или тренираш тялото си и мускулите си с лицеви опори, или го заздравяваш пиейки вода. И така, и той си избира какво да прави. В случая пие вода вече, така че значи моя начин работи. Нали, естествено на шега е цялото нещо, но пък понякога път шегата си я казваме, за да съдържа си кажем истината. Абсолютно, да. Така че, мисля, че работи. Искам да се обърне малко внимание. Това е тема, която според мен е страшно подценяване. То не е само и хидратирането на човешкото тяло, когато става въпрос за спортуване, и дори и диетата от една страна. Така да те питам, нали, като човек, който никога не е пазил диети през живота си, аз имам може би късмет или проклятие, не знам, с някакъв тип глисти в стомаха, нямам идея, които са още не са открити. Имаш перфектна фигура. Но пък, благодаря, аз много я поддържам, нали, по 3 дюнера на ден, сложно се, нали, dedication се иска. Шегата на страна, идеята е такава, в твой конкретен случай, има ли някакви такива диети, има ли момент, в който стигаш и тялото ти изведнъж ти се обажда и ти казва, абе, е тези мазни неща, които ги ядеш, да знаеш, че не ми се отразяват добре и не е окей. Ами, за съжаление, колкото повече растеш, толкова повече тялото започва да сдава багажа. И ти си избираш как да се грижиш за него. Ние с Марто доста отдавна вече се храним доста здравословно и се опитваме, нали, да ядеме вкъщи готвено, нали, да не едеме всякакви там дюнери, пици, бургери. Случва се от време на време. Да, нали, то се няма как да издържиш. Ти сте много, ще ми кажеш, цял, че газирано не пия ти изобщо, на нея. Ами соко бе пием. Но не, смисъл, случва се от време на време. Но визията ни за живота и за това да можеш, особено един танцор, който трябва да може да си разполага с силите по всяко едно време, е да трябва да се грижи за тези сили. Ти, за да имаш сили, трябва да се храниш добре и да се поддържаш себе си. Нали? Няма как. Нали? Защото в един момент започваш. Или пък цигарите, например. Цигарите не ти позволяват, нали, да използваш максимума на възможностите си. Не, че не ти позволяват да танцуваш. Позволяват ти, обаче без тях ще си много по-добре. И аз го казвам от гледна точка на бивш пушач. Има огромна разлика от това преди, като съм пушила цигари, и сега, когато вече не ги пуша. Толкова съм щастлива и толкова съм доволна, че вече не пуша, че просто не е истина, нали? Сега това си е тема за подкаст в подкаста. Да, само, да. Самото тютюнопушене, ето, много интересно се издаде. Още по-интересен факт е, ето, почне да пиеш вода, притесни ето. Се. Не просто жадня. Смирихме нюанса на цветовете на лицето. Шегата на страна. Много, много важна тема и защо. Аз никога не съм пушил и между другото не знаех, че си биш пушач. И сега, но добре, просто се безкрайно интересно ми стана. Има хора, които аз смея да твърда, че, нали, за себе си в нашата школа доста стриктно гледаме да предпазваме подрастващите от този, за мен лично, вреден навик. Всеки може да си има мнение. И разбира се, предполагам, че като всяка една друга школа няма как да е перфектно. И въпреки това имаме някакви пушачи. Те може би се броят на пръстите на едната ръка. Но това са хора, които по един или друг начин те стават пълнолетни и така нататък. И ти реално кой си, че да им кажеш, да. Нали? И аз съм стигал до там да се чудя, дали да не ги изгони
обичам всички тези хора, нали, до такава степен да сме крайни, защото пушат и стигаш до извода, че не можеш да го направиш. Можеш, нали, така да постъпиш. Но сега да си говорим, защо тръгна да пушиш, да се върнем малко в ретроспекция и как ги спрям? Казах ви, че съм била буйно дете, значи мога да си представите защо съм пушила цигари. Нали? Ама на 12 ли ги пропуши? На 16, ти на колко мислиш? Значи от дете. Така, подрастващо, ами от тинейджерска... Наистина бях буйно дете, нали? Затова ти казвам, че моите родители, те са случили на... Аз съм случила на тях. И после те на мене, нали? Вече в последствие. Но единството, което мога да направи човек в такава ситуация, е да повлияе с добър пример. Нищо повече. Колкото и да говориш, колкото и да се опитваш да промениш някой... Няма да го промениш, напротив, само ще задълбочиш проблема и ще го накараш да се заинати и да не направи това, което ти искаш. Единствено с добър пример и с добро отношение и с показване на възможностите, нали, когато не пушиш, какво би могло да постигнеш от себе си. Нали, само тогава мисля, че някой е би способен да си навие на пръста, за да спре цигарите. В продължение на колко години ти пушеше? Кога ги спря и как ги спря? Как го реши? Е така се събуди и си каза, знаеш, да, ти от днеска няма да пуша. То да, нали, хората спират цигарите по 100 пъти. Нали? Това е, да. Ами, мотивацията ми да спра да пуша беше точно тази. Защото цигарите ми пречеха на танците. Аз се усещах, че започвам да се задъхвам. И казах, не, за мен танците са по-важни. И не искам да си разрушавам здравето заради тях. И все пак Марто не пуши, нали? Така че той ми беше огромна опора. Нямаше ли такъв пример, нали, да ти каже, абе, какво правиш, стига, не се излагай така, глупаво е. Е, той много пъти ми е... Да, обаче не е там въпрос. Когато някой ти каже така, ти по-скоро се отдръпваш, отколкото му вярваш. И трябва сам да си стигнеш до този извод. В смисъл, колкото и да приказваш, по-обре да не приказваш, отколкото да приказваш. Но той много ме подкрепи от гледна точка на това, че когато си сред непушачи, е много по-лесно да спреш цигарите, отколкото обратното. Нали, когато някой ти дими постоянно на главата и ти се опитваш да спреш цигарите, или другия момент, хайде излез с мен да пуша само една набързо. Да, никакъв шанс просто, да. Така че доста време съм пушила. Не знам всъщност от колко време съм спряла да пуша. Може би има едно от 4 години. Не от 4 дни, нали, което да, все пак си е, нали. И аз съм се пробвала много пъти преди това да ги спра, но ефекта не беше добър. Но да, просто си бях навила на пръста, че това трябва да се случи и че избирам себе си, избирам здравето си, а не цигарите. И в края на краищата, за да се повтори и натърти, ако трябва, защото според мен е важно, има ли разлика пушещ танцор-пушач и не пушач? Разбира се. Огромна е разлика. Помага ти, защото си минала и през двете. Чувстваш се много по-лек, много по-добре, много по-издръжлив във всичко, което правиш. И колкото и да се заблуждаваш и да си мислиш, че си по-добре с тях, всъщност е точно обратното. Сещам се аз за, нали, един такъв вид с цигарите, дето срещат се и питат, нали, ти извиня, от колко години пушиш? От 30. Добре, за 30 години по една кутия цигари на ден, това са 5 лева. Ти знаеш, че ако всички тези пари не си събирал, си щял да имаш Ферари. Нали? Да. Другия го питам, а ти пушиш ли? Не, ми къде ти е Ферари? Тога, нали? Много често от страна на пушач си спомня нещо такова, но аз пък винаги така съм си го мислил. Тук, нали, това си е проблем за масата. Проблем е, да. Проблем е, нали, аз нямам пари за танци, нямам пари за кемпо, нямам пари за такова и такова и такова. Ама пушиш и отивайки на тренировка, примерно взимаш хелче или, нали, за да не искам да правя антиреклама на който и да е бранд. Въпросът е друг, че даваш много пари за неща, които може би не ти помагат реално. Ами това вече си зависи от личността. Моите родители са ме научили да съм изключително стриктна в тези неща и как да кажа, да си подреждам правилно приоритетите. Това ми е най-важно, това ми е най-важно, няма друго по-важно от него и когато стане нещо друго по-важно, сменям приоритет. Смисъл такъв, нали. И не са ми позволявали да си казвам не мога, не искам. Тези думички са били забранени в моето семейство. Винаги е било ти можеш, винаги е било ти ще се справиш. Колкото и да ти е трудно, ти ще се справиш. И никога не съм се плашила. Точно може би заради това съм се справила с всички тези задачи, които съм свършила, просто защото съвестта ми не ми е позволявала да се откажа в нито един момент от нещата, които правя. Но
Това е, разбира се, нож с две остриета. Защото когато правиш много неща, ти не можеш да се отдадеш само на едното. И дори да се справяш добре, не си най-добрия. Винаги има. Ето, никога няма как да си най-добрия, но става просто, че би могъл да станеш много по-добър, разбира се, ако се съсредоточиш само върху едно нещо. И моя късмет и моя опит е, че да, на мен ми харесват на живота, който живея, но съм съвсем наясно, че не съм най-добрата в това, което правя. И изобщо не си правя никакви илюзии, просто защото имам толкова неща на главата си, че просто не ми стига времето за всичко. Аз трябва да не спа, за да... Нали? Аз не съм сигурен кога спиш, това си обаче твой проблем. Симчо седеше където седиш ти и го каза много добре. Нали? Накрая не трябва да забравяш, че има едно малко азиатче винаги, което ще бъде по-добро. Разбира от теб. Разбира се, винаги. Че за къде винаги. Нали, да дигаме въздух под налягане. Трябва да се състезаваш само с себе си. Ти съжаляваш ли в контекста на танците? Казваш си от време на време, добре, аз ако не се занимавах с айкидо и с градоустройство и с всичко останало, къде щях да съм сега в танцовата ми кариера? Хората, които се занимават обаче с едно нещо, имат според мен по някой път един глич, в който се забиват. И когато забият, им е много трудно да излезнат от него и да се върнат отново. А пък при мен не се получава това нещо, защото аз постоянно се разсейвам с квилине неща и успявам да се съсредоточа за отрицателно време в нещото, което трябва да свърша, нали, каквато и да е там задача. И се опитвам да я свърша за максимално кратко време, защото знам, че нямам друго време. Аз нямам време да си почивам или да гледам телевизия. Нали, знам, че това ми е времето. И или го правиш, или остава назад и в един момент почваш да закъсваш, защото то като остане назад не си свършил работата. Нали, съответно. Така че изобщо не съжалявам и напротив, даже смятам, че занимавайки се с толкова много неща, живота ми е доста интересен и разнообразен. И ми помагат една с друга да се вдъхновявам от едното към другото и обратно. И аз сега ще направя едно малко обобщение така. Говорим си за човек, който е трети дан в айкидото. Поправим, ако допусна фактологическа грешка. Имаш бакалавър по градоустройство, имаш магистър по сценография. През цялото това време, между другото, съвсем небрежно си живееш като професионален танцор. Отделно си учител по изобразително изкуство от скоро. И си семейна, имаш връзка с човек, който споделяте една и съща страст и професия в случая. И отглеждаш и дъщеричка през цялото това нещо. Това е, нали, за много хора отстрани със сигурност звучи страхотно и може би просто веднага ще приемат такъв тип живот, нали, или поне така изглежда, то е ясно, че не е без своите трудности, но така към края на нашия разговор, каквото искаш да кажеш на българските танцори или на който иска да те чуе, просто в абсолютно свободен текст, каква е твоята препоръка към хората, които слушат и гледат това нещо? Нещо, което смятам, че наистина е важно за всеки един, е да си поставя цели. Без цел не знаеш на къде отиваш. А когато имаш цел и дори, нали, аз много обичам да си пиша, между другото, и си имам едно тефтерче, в което си записвам важни неща за мене, нали? И там си пиша целите, които искам да постигна за 2020. И си записвам, както ви казах, нали, че скоро сме си говорили за водата и така нататък. И си записвам, искам еди какво си, искам еди що си. В един момент ти почваш да ги визуализираш тези неща в главата си и започваш да се стремиш към тях. Стремейки се към тях, ти постигаш резултат. А много често ми се случва да виждам примери около себе си как хората живеят без да си дават сметка, че годините си се изтъркалват и постиженията, нали, особено ако работиш някаква работа, която е за някой друг. Защото ние в момента сме щастливци, че работим за себе си и работим нещо, което обичаме, но повечето хора работят за шефа си, не работят за себе си. И от ден за ден те отиват на работа и правят нещо за някой друг и забравят себе си, което всъщност, нали, е важно, защото ти ако искаш да постигнеш нещо в този живот, трябва да се постараеш за него. То няма да дойде и така, случайно. И така, това е за мен най-важното. Всеки да си, нали, да си поставиш цели и да си ги гониш и да се опитваш да си ги постигнеш. Пък те могат да станат бавно, могат да станат бързо, обаче ще станат. С постоянство, здрава работа точно така, и да. Кураж. Мечтай!
Много хубави последни думи. Надявам се на някой цялото това нещо да му е било полезно. Надявам се да не спирате на мечтайте. Надявам се да сте понаучили нещо ново, както аз определено направих в тези вече над 2 часа. Искам да ти благодаря страшно много за времето, което отдели. Много ми беше приятно. Тепърва пожелавам успех на всичките ивенти. Услушвайте се за Unity Jam, услушвайте се за Dance Rush The Light. Непременно, когато излезе датата за следващия спектакъл на YouMove, вземете си билети. Аз ще бъда там. Благодаря. Просто не мога да ви го препоръчам достатъчно. Беше удоволствие за мен. Сега просто правим sign out.